Глава 13. Събудих се от грамотевицата, която разтърси старата къща над мен. Цареше пълен мрак. Нямах никаква представа за времето. Объркан и леко замаян, останах да лежа в леглото още известно време. Усещах едно топло място в краката си, където мистър бе лежал до преди миг, но големият сив котарак не се виждаше никъде. По отношение на грамотевиците той имаше заешко сърце. Дъждът се сипеше като из ведро. Чувах го да плющи по бетона отвън и по покрива на старата къща. Тя скърцаше и се поклащаше от вятъра на пролетната буря и гредите и леко се огъваха, научили с годините, че е по-добре да поддават по-малко, отколкото да се съпротивляват до щупване. Бих могъл да си взема известна полука от това. Стомахът ми се бунтуваше. Станах от леглото и леко залитнах, докато се опитвах да намеря робата си. Не успях в тъмното, но вместо това напипах шлифера, оставен с гънат, прилежно на един стол от мърфи. Върху него лежаха няколко банкноти и салфетка, на която пишеше. Ще ми ги върнеш после. Мърфи. Намръщих се на парите и се опитах да пренебрегна прилива на благодарност, който ме обзе. Взех шлифера и се наметнах с него. След това се отправих, шляпайки бос към дневната. Навън отново изтряска грамотевица усещах бурята по начин, по който повечето хора не могат или го отдават на нервите си. В нея имаше сурова енергия, която пулсираше през облаците. Усещах водата в дъжда и облаците, движението на бурята, въздуха, който запращаше блажните капки върху стените на къщата над мен. Можех също да почувствам смъртоносния огън на светкавиците, които прескачаха от облак към облак и напипваха пътя на най-малкото съпротивление към търпеливата, вечна земя, която понасяше яростта на бурята. Четирите стихии си взаимодействаха, непрекъснато се движеха и енергията, във всичките й форми, прескачаше от едно място на друго. В бурята имаше огромен потенциал, който един магиосник би могъл да използва, ако е достатъчно отчаян или глупав. Там, където силите на вечната природа се бореха и премятаха, имаше много енергия, която можеше да се оползотвори. Намръщих се, мислейки за това. Не ми беше идвало на ум досега. Имаше ли буря в среда през нощта? Да, имаше. Спомних си, че грамотевиците ме събудиха малко преди зазоряване. Възможно ли е нашият убиец да е впрегнал енергията на бурята, за да подхрани своето заклинание? Напълно възможно, но и доста рисковано. Подобни подсилени магии са много опасни и нестабилни, и трябва да се насочват много внимателно. Отвън последва ново проблясване, но минаха три или 4 секунди, преди гърмът да стигне до мен. Ако убиецът беше използвал бурята, имаше изгледи, ако той или тя бе решил да удари отново, да го направи тази вечер. Изтръпнах. Стомахът ми продължаваше да се гърчи и аз се заех с решаването на по-незначителните проблеми. Главата ми поне беше по-добре и не се чувствах вече замаян. Но стомахът ми беснееше. Подобно на повечето високи, клещави хора – ям непрекъснато, без да се засищам. Не знам защо. Затътрих се към кухнята и се заех с грила. Мистър, повиках глас, гладен ли си, приятел? Ще изпека няколко бургера, ме-ме-ме. Светкавицата блесна отново, но този път, по-близо, и тътенът я последва по петите. Светлината беше достатъчно ярка, за да проникне през търчащите наполовина от земята прозорци и да ме накара да премигна. Но за сметка на това, Блясъкът ми показа къде беше мистър. Котаракът се беше покатерил над библиотеката в далечния ъгъл на апартамента, възможно най-далече от входната врата. Той гледаше към нея и очите му светеха в полумрака и въпреки типичния си котешки мързелив вид, ушите му бяха наострени, а погледът на штрек. Ако имаше опашка и тя щеше да потреперва, тогава се чу почукване и драскане по вратата. Може би бурята ме беше изнервила, но аз настроих всичките си сетива, за да отгадна дали има някаква опасност. Бурята обърква всичко и целият шум, както физически, така и духовен. Ми пречеше да разбера нещо повече, освен че зад вратата има някой. Бръкнах в джоба на шлифера за пистолета, но си спомних, че миналата вечер го оставих в лабораторията и не го взех със себе си, когато отидох в полицейското управление. Полицайите не се отнасят дружелюбно в такъв случай. Те са убедени, че там само те имат законното право да носят оръжие. Не ме питайте защо. Във всеки случай, в момента пистолетът не ми беше под ръка. Тогава се сетих, че имах оговорка с Линда Рандал да намине насам. Опрекнах се сам, че се поддадох толкова лесно на подозрения, а после, че спах толкова дълго. И накрая, че съм се докарал до там да изглеждам и да воня, като че ли не съм се къпал с дни, нито пък се бях обръснал или сресал, за да изглеждам поне по-малко отблъскващ. Е, имах впечатлението, че тези неща не са чак толкова важни за Линда. И даже и действат като мъжки парфюм. Отидох до вратата и я отворих, приглаждайки косата си с една ръка, докато се опитвах да си придам някакво подобие на усмивка. Отвън под дъжда стоеше Сюзан Родригес, разпънала над главата си черен чадър. Беше облечена в бежов шлифер, скъпа черна рокля и носеше обувки с високи токчета. Тя примигна срещу мен, когато се появих на вратата. Хари, ей, за се ополих. Господи, бях забравил за срещата си с Сюзан. Как беше възможно подобно нещо? Въпреки белия съвет, полицията, вампирите, комоциото, наркоманите, мафиотите и побойниците, размахвайки бейсболни бухалки. Е, не, вероятно няма чак толкова изключителни жени, които да задържат вниманието ми по край всички събития. Но все едно беше малко грубичко от моя страна. Здравей, Сюзан! казах аз жално и погледнах зад нея. В колко часа беше казала Сюзан, че ще дойде? Девет. А Линда? В 8. Тя каза най-напред в 8, но после реши, че ще й трябва още един час. Значи и девет. Няма да бъде особено приятно, ако се засекат. Сюзан прочете изражението ми като отворена книга и хвърли един поглед назад, преди да ме погледне отново. Чакаш ли някого, Хари? Не точно. Смотолевих аз. Всъщност, може би, влизай, влизай, ще се измокриш. Това не беше съвсем точно. Аз бях прогизнал, застанал бос на отворената врата под дъжда и вятъра. Устните на Сюзан се изкривиха в хитра, леко хищна усмивка, тя сгъна чадъра и мина покрай мен. Това ли е апартаментът ти? О, не, отговорих аз. Това е лятната ми къща в Цюрих. Тя ме изгледа, докато затварях вратата, поех връхната и дреха и я оставих на старата закачалка за шапки до вратата. Сюзан беше с гръб към мен, докато се занимавах с шлифера и роклята подчертаваше дългата извивка на гърба и чак до кръста, но беше по-скоро със семпла кройка и дълги ръкави. Харесваше ми. Даже много. Тя ме остави да огледам гърба и отдалечи се към камината, след което се обърна към мен, усмихна се престорено и опря гладкото си бедро на дивана. Косата й беше привързана високо на главата и разкриваше дългата и на шия, която сякаш предвещаваше още гладки и прекрасни гледки. Устните й се извиха въгълчетата на устата и тя присви тъмните си очи към мен. От полицията май ти възлагат извънредни задачи. Нали, Хари, провлече тя. Тези убийства са нещо сензационно, извършени чрез магия. Можеш ли да ми кажеш нещо? Трепнах. Тя продължаваше да търси сензации за своя вестник. Естествено, казах аз, и очите й се разшириха от изненада. Имам нужда от душ. Ще се върна след миг. Мистър, нали ще наглеждаш дамата? Сюзан ми хвърли един поглед и се обърна да разгледа мистър. Той все още беше върху библиотеката, но помръдна с едно ухо и продължи да гледа към вратата. Над главите ни се разнесе нов тътен. Запалих няколко свещи за нея и взех една с мен в банята. Мисли, Хари. Събуди се и си прочисти главата. Как трябва да постъпиш? Първо се изкъпи, си казах на ум полей се със студена вода и измисли нещо. Линда Рандал ще пристигне след минута и трябва да попречеш на Сюзан да си пъха носа в убийствата. Окоръжен от съветите, които сам си дадох, бързо се съблякох и се пъхнах под душа. Не използвах електронагревател и затова съм свикнал да се къпя със студена вода. Всъщност, като си има предвид колко често лично аз и въобще магиосниците имаме срещи с нормални жени, така е по-добре. Едва бях започнал да разтърквам шампуана, когато светкавиците станаха по-ярки, грамотевиците по-шумни и дъждът се засили още повече. Центърът на бурята удари старата къща, при това здраво. Заради бурните електрически заряди ставаше светло като ден. Нищо не можеше да се чуе от грамотевиците. Въпреки това, с крайчеца на окото си забелязах някакво движение и една сянка премина покрай прозорчето на банята, скромно покрито с перденце. Някой се движеше към стълбите на апартамента ми. Споменах ли вече за огромния си успех жените? Подобни нощи са обяснението защо е така. Здравата се паникьосах. Изкочих изпод душа все още с шампуан на главата, увих хавлия около кръста си и се втурнах към предната стая. Не можех да оставя Линда да се изправи пред вратата и Сюзан да й отвори. Това щеше да бъде истинска котешка битка и най-одраскан и нахапан щях да бъда аз. Преминах през спалнята и влязох в дневната точно в момента, в който Сюзан посегна към дръжката на вратата. Проблесна нова светкавица и трясъкът заглуши штракането на бравата. Чух обаче нещо друго, някакво яростно съскане. И видях, че мистър е скочил на крака, с извит гръб и настръхнала козина, оголил зъби. И очите му, които вече не бяха сънливи, бяха вперени във вратата грамотевицата тресна точно в мига, в който Сюзан отвори вратата. Видях я много ясно в профил. Беше подпряла една ръка на кръста си, а на лицето й се беше изписала любопитна и опасна усмивчица. Щом вратата се отвори, усетих как нахлуват облаците енергия, които винаги придружават призрачните създания, когато се появят в света на смъртните, които досега бяха прикрити от трясъците на бурята. На вратата стоеше някаква доста набита, не по-висока от метър и 50 фигура, облечена в най-обикновен кафяв шлифер и осветена от синкавите от на светкавиците. Имаше нещо странно в тази фигура, нещо, което не принадлежеше на добрата стара майка земя. Главата й се обърна към мен и внезапно блеснаха две огънчета, синкави като сиянието отгоре, които осветиха грубо лице с нечовешки контури, приличащо повече на жабешко. Сюзан видя съвсем ясно лицето на демона на половин метър от себе си и изпищя. Сюзан, извиках аз и се втурнах към дивана. Отдръпни се от него, след това се хвърлих зад дивана и се строполих на коравия пот, удрейки силно ребрата си. Челюста на демона се разтвори с тихо съскане и гърлото му се стесни в момента, в който аз изчезнах зад дивана. Чу се съскащ звук и една част от дивана за миг просто се разтопи в облак, дим, с гадна миризма. За около две секунди около мен се разлетяха капчици течност и прогориха дубки навсякъде, където попаднаха. Аз се изтърколих в страни от дивана и от киселината на демона. Сюзан, изкрещях аз. Бягай в кухнята. Не заставай между него и мен. Какво е това? Извика тя. От лошите е. Погледнах през димящата дупка в дивана, готов да залегна при първа опасност демонът по-масивен и набит от човек, стоеше на вратата и протягаше дългопръсти ръце, подобни на лапи, към вътрешността на стаята. После спря сякаш задържан от невидима стена. Защо не влиза? Попита Сюзан от далечния ъгъл на стаята. Беше притиснала гръб към стената с очи, разширени от ужас. Господи, не припадай точно сега, Сюзан. Законът за защита на дума, казах аз. Той не е смъртно създание трябва да събере цялата си енергия, за да пробие бариерата около къщата. Ще успее ли? Каза тя. Гласът ти беше тънък и писклив. Тя продължаваше да задава въпроси, да събира информация и данни, водена от професионалните си инстинкти. Подозирах, че разумът и просто бе дал на късо. Това се случва на мнозина, когато за първи път видят отблизо демон. Спуснах се към нея, грабнах я за ръката и я повлякох към лабораторията. Слизай долу, изкрещях аз, отворих вратата и показах стълбата. Но там е тъмно, протестира Сюзан. О, Боже! Примигна тя към кръста ми. Хари, защо си гол? Погледнах и се изчервих. Хавлията сигурно е паднала, докато съм се мятал насам натам. Когато наведох глава, по лицето ми започнаха да се стичат струйки шампуан, които влязоха в очите ми и засмадяха. Можеше ли да стане по-зле? От входната врата се разнесе разкъсващ звук, и демона джаба се втурна напред с неуверени стъпки. Вече беше в къщата ми. Светлината от светкавиците все още сияеше зад гърба му и извън електрическия блясък на кръглите му опулени очи, насочени към мен, можех да разгранича само грозния му гърба в силует. Гърлото му се свиваше конвулсивно. Подяволите, казах аз. В критични ситуации съм много красноречив. Избутах Сюзан към стълбите и се обърнах с лице към демона, с протегнати напред ръце, обърнати към него длани и разперени пръсти. Остата на демона се отвори пак, издавайки мазен, храчещ звук. Вентори звезда изкрещях аз, придавайки на страха и тревогата си осезаема форма, която хвърлих от дълбините на пулсиращото си сърце, през раменете и ръцете, и я насочих към врага в момента, в който пръските демонска киселина полетяха към мен. Звезда Вентори заклинание на Хари Дрезден, което създава невидим щит. Бележка на преводача, ужасът и адреналинът ми се излъчиха от върховете на пръстите ми под формата на вятър, със скорост, достатъчна да смъкне скалпа на човек. Те пресрещнаха демонската киселина, разбиха я на дребни пръски обратно към него и го отблъснаха няколко крачки назад, въпреки, че той бе забил ногтите си в килима. Киселината опръска кожата му като с електрически искри, но видимо не му причини нищо. За сметка на това, тъканта на връхната му дреха се разпадна за секунди, а килимът и мебелите ми бяха съсипани. Демонът разтърси глава, за да се окопити. Обърнах се към далечния ъгъл до вратата, протегнах ръка и протръбих силно «Венто сервитас». Звезда светлият, гладък магически жезъл проблесна в мрака и полетя към мен, понесен от по лек порив на същия вятър. Сграбчих го здраво и го насочих към демона, призовавайки всички силови линии по дължината на равните непрекъснати жили на дървото на жезла. Протегнах го хоризонтално и извиках: Звезда Венто Сервитас! Заклинание на Хари Дрезден, с което се призовават силите на ветровете. Бележка на преводача: вън. вън, вън, вън! Ти не си добре дошъл тук! Малко пресилено, драматично, но когато имате демон в дневната си, нищо не е прекалено. Демонът Джаба присвира мене заби широките си крака в пода и изръмжа, когато вълна от невидима сила застрои от върха на жезъла ми към него и се опита да го помете. Усещах съпротивата му, натискът срещу жезъла беше толкова силен. Все едно бях опрял върха му на желязна града и се опитвах да я прекърша. Напрягахме се мълчаливо в продължение на няколко секунди, докато накрая проумях, че той е прекалено силен за мен. Нямаше да успея да го разкарам, като някое дребно дяволче или незначителен полтъргайст. Не след дълго щях да се изтощя и щом успееше да тръгне отново напред, той щеше да ме разеде с киселината си или да ме разкъса на парчета. Беше по-силен от всеки смъртен, значително по-бърз и нямаше да спре, докато не умра или не изгрееше слънцето, което и от двете да настъпеше по-рано. Сюзан, извиках аз запахтяно. Долу ли си? Да, отговори тя той тръгна ли си? Не съвсем. Дланите ми бяха потни и полираното дърво на жезела започна да се плъзга. Паренето от шампуана в очите ми се засили и блясъкът на демонските очи стана още по-ярък. Защо не го изгориш? Застреляй го. Гръмни го. В гласа и се чувстваше нещо въпросително, като че ли тя търсеше нещо долу в лабораторията. Не мога, отговорих аз. Не съм в състояние да напомпам достатъчно сила и да убия чудовището, без да хвърля всичко около нас във въздуха. Трябва да се махнеш от тук. Умът ми трескаво работеше, пресмятах възможностите и изходите, резервите си от енергия, всичко съвсем трезво и рационално. Това същество бе дошло тук заради мен. Ако успея да го отклоня, от една страна към спалнята и банята, Сюзан може би ще може да избяга. От друга страна, ако е получил заповед да убие мен и евентуалните свидетели, след като свърши с мен, той просто ще тръгне след нея. Трябваше да намеря друг изход. И тогава си спомних нещо. Сюзан, извиках аз. Долу на масата има една пластмасова бутилка. Изпий каквото има в нея и си помисли, че си далече от тук. Разбрали? Мисли непрекъснато, че си далече. Намерих я. Извика в отговор. Тя след миг. Гадна е. По дяволите, това е отвара. Ще те измъкне от тук. Изпий я. Чу се звук от преглъщане и тя отново се обади. А сега какво? Примигах и погледнах към стълбите, водещи надолу. Трябваше да проработи. Жабата се приведе напред, протегна ногтестия си крак и само с тази крачка спечели поне един метър. Едва успях да я спра, но беше ясно, че след секунди щеше да ме докопа. Нищо не става, извика тя. По дяволите, Хари, трябва да направим нещо. След това се чуто пуркане по стълбите и тя се появи с блеснали очи, размахвайки моя пистолет, 38-ми калибър. Не, извиках аз. Не дей! През това време, жезълът отново се плъзна. Демонът беше на път да се справи с цялата ми защита. Пребледняла и стреперещи ръце, Сюзан вдигна пистолета и започна да стреля. Специалният 38-ми калибър беше зареден с 6 патрона, а аз използвам стандартни куршуми, предпочитам ги пред бронебойните или различните им разновидности така имаше по-малко шансове нещо да се обърка насред цялото това магическо влияние. Пистолетът е доста прост механизъм, а револверът – още по-прост. Колелца, лостове и един ударник, който възпламенява барута. С магия е трудно да се объркат физическите закони, поне в повечето случаи. Револверът изгърмя шест пъти. Първите два изстрела прелетяха настрани и се забиха някъде отзад. Вторите два удариха кожата на демона – и оставиха леки белези, преди да рикошират лудо назад. Стана както всъщност се опасявах. А именно, че ще се окажат по-опасни за нас, отколкото за него. За щастие, никой не бе засегнат от рикошетите. Петият изстрел мина между странните му дълги крака. Шестият обаче го лучи право между светещите очи, извади го от равновесие, повали го на пода и той издаде недоволно съскане. Изпъшках и сграбчих Сюзан за китката. В мазето изхриптях аз и тя изтърва оръжието. И двамата се втурнахме надолу по стълбите. Въобще не си направих труда да затворя вратата след нас. Това създание спокойно можеше да си проправи път през пода. По този начин ние щяхме поне да знаем откъде ще се появи. А не да гадаем къде ще пробие тавана над нас и ще се стовари на главите ни. По моя заповед, жезълът, който все още стисках в ръка, избухна като светкавица и освети стаята. Хари, чу се гласът на Боб от рафтовете. Орбитите на черепа светнаха и той се обърна с лице към мен. Какво става тук? Охо, това ли е мацката? Сюзан се стресна. Какво е това? Не му обръщай внимание, казах аз и сам последвах собствения си съвет. Спуснах се към масата и започнах да изхвърлям котии, турбички, бележници и стари книги на пода. Помогни ми да разчистя тук. Бързо. Тя се зае с това, а аз запроклинах лошите си навици, заради които бях оставил в лабораторията такава бъркотия. Опитвах се да освободя начертания на пода кръг. Съвършен меден пръстен, кръг без процепи на бетона, който можеше да хване демона или да го задържи отвън. Хари, обади се Боб, докато ние трескаво разчиствахме. Някакъв ужасен жабест демон се смъква надолу по стълбите. Знам, Боб, и изхвърлих на страни купчи на празни картонени котии, докато Сюзан бясно подритваше разни хартии, докато накрая се показа целият меден кръг с диаметър около един метър. Хванах я за ръка и я накарах да пристъпи вътре, колкото може по-близо до мен. Какво става? Извика тя с очудено и ужасено изражение. Само стой колкото може по-близо до мен, отговорих и аз, и тя се притисна плътно в мен. Нямах време да проверя дали Боб е прав. Наведох се, докоснах кръга с върха на жезала и хвърлих цялата си енергия да задържа чудовището отвън. Кръгът създаде около нас тихо и невидимо поле на напрежение във въздуха. Нещо се удари и изсъска на няколко сантиметра от лицето ми. Видях, че по стените на невидимата ни защитна преграда се стичат тежки капки киселина. Секунда преди това тя щеше да разяде лицето ми. Колко весело! Опитвах се да сдържа дъха си, да стоя изправен и да не позволя никаква част от тялото ми да не излезе извън кръга. Това щеше да наруши мрежата и да я лиши от сила. Ръцете ми трепереха, а краката ми се подгъваха. Сюзан видимо трепереше. Демонът обикаляше около нас. Виждах го много ясно на светлината на жезела. Той беше ужасно грозен, деформиран, разкривен и мускулест. Сравних го с жаба само защото не можех да се сетя за нещо друго, което да отговаря по-добре на външния му вид. Той се вторачи в нас и удари си юмрук, по щита. Ръката му отскочи сред синка ви и съществото и съска ужасно и силно. Отвън бурята продължаваше да трещи и да гърми, леко приглушена от дебелите стени на мазето. Сюзан се притискаше до мен и почти плачеше. «Защо не ни убива? Защо не може да ни пипне?» «Не може», отговорих нежно. «Не може да премине, нито да пробие кръга по някакъв начин. Ние сме на сигурно място», докато някой от нас не прекуси линията. Боже мой, каза Сюзан. И колко дълго ще трябва да стоим тук? До разсъмване, казах аз. Когато слънцето изгрее, то ще си отиде. Но тук долу не прониква слънце, възрази тя. Действа по друг начин. Нещо като проводник на напрежение, който води до този, който го е повикал. Енергийна линия. Щом слънцето се покаже, този проводник се прекъсва и той изчезва като балон на който му изпуснат въздухът. И кога ще стане това? Попита тя. Ами след около 10 часа. О, простена тя, облегна глава на голите ми гърди и затвори очи. Демонът джаба обикаляше бавно около нас и търсеше слабо място в нашия щит. Нямаше такова. Затворих очи и се опитах да мисля. Ей, Хари, подхвана Боб. Не сега, Боб, но, Хари, упорстваше той. Млъкни, Боб, опитвам се да мисля. Ако искаш да си полезен, кажи ми защо тази спасителна отвара, която ти толкова хвалеше, не помогна на Сюзан. Хари протестира Боб. Так му това се опитвам да ти кажа. Сюзан промърмори, притисната до гърдите ми. Наистина ли става много топло тук? Или само на мен така ми се струва? Разтърси ме ужасно подозрение. Погледнах към Сюзан и ми прилуша. Не, не може да бъде. Тя впи в мен черните си замъглени очи. Хари нали ще умрем? Искало ли ти се да умреш, докато се любиш? Тя цело на гърдите ми. Беше чудесно. Наистина много хубаво. Опитвах се да не поглеждам към красивия и гръб, който лежеше гол под ръката ми. Аз съм си мислила за това много пъти. Промърмори тя с допрени до кожата ми. Боб! Започнаха аз бесен. Опитах се да ти кажа, и с ким тя Боб. Наистина опитах. Тя грабна грешната отвара и я изгълта. Черпът на Боб се извъртя още малко към мен и орбитите му проблеснаха. Трябва все пак да признаеш, че любовната отвара е много ефикасна. Сюзан обсипваше гърдите ми с целувки и се отъркваше в мен не много изящно, но пък доста приятно и разсеиващо. Боб кълна се, че ще те заключа в касата за следващите 200 години. Грешката не е моя, изпротестира той. Демонът наблюдаваше какво се случва в кръга с жабешките си очи разчисти си малко място на пода, за да приклекне на него като котка, която чака мишката да се покаже от дупката. Сюзан ме гледаше страстно и се опитваше да ме смъкне на пода, извън защитния пръстен. Боб продължаваше да защитава невинността си, ридайки. Кой казва, че не знае как да забавлявам една дама? Глава 14 Сюзан ме прегърна през врата и наведе надолу главата ми, за да ме целуне. Целувките. Добре, бяха изключително интересни. Страстни и напълно спонтанни, без следа от колебание. Освободих се след минута, но устните ми продължаваха да горят. А тя ме погледна с огнените си очи. Вземи ме, Хари, искам те. Сюзан, точно сега не е най-добрата идея, казах аз. Отварата здраво я беше хванала. Не се очудвам, че беше преодоляла ужаса и се беше втурнала по стълбите с пистолета, за да стреля срещу демона задръжките й бяха потиснати в достатъчна степен, за да намалят и страховете й. Тя ме опипа и очите й светнаха. Остата ти казва не, измърка тя. Но това тук казва да. Изправих се на пръсти и преглътнах, като се опитвах едновременно да запазя равновесие и да се освободя от ръката й. То винаги говори глупости, казах аз. Тя беше обезумяла. Отварата беше вдигнала либидото й до степен на самоубийство. Боб, помогни ми затворен съм в този череп, отговори Боб. Ако не ме освободиш, не мога нищо да направя, Хари. Сюзан се изправи на пръсти и се впи в ухото ми, като притисна красивото си бедро до моето и се опита да ме повали на пода. Бях на ръба да изгубя равновесие. Кръг с диаметър 1 метър не е достатъчно широк за гимнастически изпълнения. Или каквото и да е друго, без нещо, да се покаже извън него за челюстите на демона. Има ли още от другата отвара? Попитах аз. Има, каза Боб. Виждам къде се е търкулнала на пода. Мога даже да ти я подхвърля. Окей, развълнувах се аз. Даже много. Може пък да успея да се измъкна жив от това мазе. Ще те пусна за пет минути. Помогни ми да докопам тази отвара. Не е шефе, каза Боб с подлодяващо сърдечен глас. Не. Защо? Искам 24 часа и нито минута по-малко по дяволите Боб, аз нося отговорност за всичко, което направиш, докато си навън. Знаеш това, Сюзан прошепна на ухото ми. Нямам нищо отдолу и се опита с някаква хватка от борбата да ме свали на пода. Разлюлях се и едва успях да се задържа да не падна заедно с нея. Демонът присви очи и се изправи на крака, готов да скочи върху нас. Боб, извиках аз, слузест смута няко, я се опитай да живееш в този костелив череп стотина години, Хари. И на теб ще ти се прииска да имаш една свободна нощ от време на време. Добре, извиках аз, докато сърцето ми се беше качило в гърлото от усилията да пазя равновесие. Добре, само ми подай отварата. Имаш 24 часа. Опитай се да я хванеш, отвърна Боб. След което от орбитите на черепа изригнаха ярки оранжеви лъчи светлина които се плъзнаха по пода към по-отдалечената част на лабораторията, където лежеше бутилката с отвара, подхванаха я и я хвърлиха към мен. Протегнах ръка и я хванах. За миг щях да я изпусна, но в последния момент стиснах здраво гърлото й. Оранжевите светлини на Боб се завъртяха в танцов ритъм за миг, след което се плъзнаха нагоре по стълбите и изчезнаха. Какво е това? Прошепна Сюзан с премрежен поглед. Друга напитка. Казах аз. Изпия заедно с мен. Мисля, че мога да се фокусирам достатъчно, за да измъкна и двама ни от тук. Хари, каза тя. А очите й ме стрелнаха изпепеляващо. Не съм жадна. Аз съм гладна. Тогава ме осени нова идея. Щом ми спием това, и аз ще съм готов. Веднага се хвърляме в леглото. Тя ми се усмихна доволно и порочно. О, Хари пи на екс. Ръцете й потвърдиха с жест това съгласие. И аз надигнах бутилката, като едва не я изпуснах отново. В очите ми, които достатъчно ме смъдяха, влезе още малко шампуан и аз ги стиснах здраво. Глътнах почти половината от отварата, опитвайки се да игнорирам отвратителния и вкус на диетична кола, и подадох остатъка на Сюзан. Тя се усмихна лениво, изпия и си облиза устните. Всичко започна най-напред в корема ми, някакво пърхащо, люлеещо движение, което прекуси дробовете ми и се разпростря нагоре, през раменете до ръцете и надолу през бедрата, до пръстите на краката. Започнах неудържимо да се треса и да треперя. След миг всичко в мен се разпадна на милиони и милиарди къщета от Хари, всяко от които имаше собствена перспектива и поглед. Стаята престана да бъде квадратно, претъпкано подземие, а се превърна в снопове от енергия, оформени в специфични форми. Дори демонът заприлича на гъст и нисък облак от частици полетях край него и през отворите на тавана се издигнах извън апартамента, право в разбеснелите се безформени очертания на бурята. Това продължи може би 5 секунди и мощта на отварата отслабна. Усетих как всичките ми малки частици рязко се връщат обратно и се блъскат една в друга с невероятна скорост. Беше болезнено, започна да ми се повдига и ударът от падането на земята сякаш дойде от всички посоки. Изправих се, забих жезала си в земята и усетих как дъждът се стича по кожата ми. Миг по-късно до мен се появи и Сюзан и бързо седна на земята. Боже мой, чувствам се ужасно. В апартамента демонът изкрещя и яростно засъска. Чувах го как бясно се лута вътре. Хайде, казах и аз. Трябва да се разкараме от тук, преди да се сети да ни търси навън. Зле ми е, каза тя. Не знам дали ще мога да ходя. Смесването на отварите – Успокоих я аз. «Може да е от това. Трябва да бягаме. Хайде, Сюзан!» Наведох се, помогнах и да се изправи и да се отдалечим от апартамента. «Къде отиваме?» – попита тя. «Къде са ключовете от колата ти?» Тя потупа дрехите си по местата, където трябваше да има джобове, и поклати унесено глава. «Те са в джоба на пълтото. Тогава да вървим. Къде? Към Рединг Роуд. Тя винаги се наводнява при силен дъжд ще бъде достатъчно дълбоката да спре онова създание, ако реши да ни преследва. Улицата беше само на няколко пресечки от нас. Дъждът се сипеше като изведро. Треперех чисто гол под него и в очите ми се стичаха нови строи шампуан. Както и да е. Поне бях чист. Аха, измърмори тя. Какво ще му направи дъждът на онова чудовище? Не дъждът. Течащата вода. Тя ще го убие, ако се опита да мине през нея след нас. Обясних, аз търпеливо и се надявах, че смесените отвари в стомаха и няма да направят нещо непоправимо. Имаше такива случаи. Въпреки всички пречки, ние напредвахме достатъчно бързо и вече бяхме минали 40 метра. Не беше далече. Това е добре, каза тя. В следващия миг обаче беше обхваната от конвулсии и падна на земята. Опитах се да я задържа, но бях страшно уморен и ръцете ми бяха слаби. За малко да падна с нея. Тя се претърколи на една страна и започна ужасно да повръща, сякаш вътрешностите й се късаха. Около нас грамотевиците и светкавиците продължаваха да бушуват. Чух трясъка на светкавицата върху едно близко дърво. Тя избухна ярко сред клоните му, след което се появиха и първите пламъци. Обърнах се в посоката, в която се бяхме запътили. Наводнената улица, която щеше да ни спаси от демона, беше все още на около 30 на метра. Не вярвах, че ще оцелеете толкова дълго, каза някой. Подскочих от изненада. Грабнах жезала си с две ръце и описах с върха му кръг около нас, търсейки източника на този глас. Кой е? Малко в страни имаше едно ледено петно. Не физически студено място, а нещо дълбоко и тъмно, което другите ми сетива долавяха. Струпване на сенки, нещо тъмно, което изчезваше по време на светкавиците и се появяваше отново, когато те отихнеха. Да не би да очакваш да ти каже името си, изръмжа сянката. Достатъчно е да знаеш, че аз съм този, който те е убил. Ти си смутаняк, изкрещях в отговор, аз, продължавайки да търся наоколо. Работата ти не е довършена. В тъмнината под една щупена улична лампа, на около 6-7 метра от мен, едва успях да различа очертанията на човешка фигура. Мъж, или жена не можеше да се каже, нито да се прецени от гласа. Скоро, каза сянката, няма да изтраеш дълго. Моят демон ще приключи с теб до 10 минути. Гласът беше изключително уверен. Значи, ти го призова? Да, потвърди сянката. Да не си луд? Попитах поразен. Не знаеш ли какво може да стане, ако това същество излезе от контрол? Няма, увериме сянката. Владея го напълно. Наострих сетивата си и скоро се уверих, че подозренията ми са оправдани. Това не беше реален човек или някаква прикриваща иллюзия. Беше само подобие на нещо такова фантазия от форма и звук някаква холограма, която може да вижда чува и говори от името на своя създател, който и да е той. Какво правиш? попита той, очевидно усетил, че го опипвам. Проверявам ти пълномощията казах аз и изпратих остатъците от волята си към него нещо като магиоснически вариант на шамар по лицето. Образът изкрещя изненадано и се дръпна назад. Как правиш това? Ходил съм на училище. Холограмата изръмжа и започна да вика нещо с висок глас. Опитах се да чуя какво казва, но грамотевицата заглуши половината от дума, която несъмнено беше името на демона. Звуците от демонския погром, които идваха от моя апартамент, внезапно спряха. Сега, каза образът подигравателно. Сега ще си платиш за всичко. Защо правиш това? Попитах аз. Пречиш ми. Пусни поне жената да си ходи. Съжалявам, каза образът. Тя видя прекалено много. Вече и тя е пречка. Демонът ми ще ви убие и двамата. Копеле, озабих се аз. Той ми се изсмя. Погледнах през рамо назад към апартамента. Въпреки плющенето на дъжда чух дрезгаво съскане, подплатено с нещо като мляскане и тракане на зъби. Над стълбата, водеща нагоре от апартамента, светнаха синкавите жабешки очи. Те веднага се фокусираха върху мен и се насочиха насам. Задният калник на колата на Сюзан, която беше паркирала близо до входа, попадна на пътя му и пръстите на тънката му лапа, хванаха задницата на колата и атласнаха настрани, където тя се приземи с трясък. Опитах се да не мисля какво ще направят тези пръсти с гърлото ми. Виждаш ли? каза образът. Подчинен ми е напълно. Дойде време да умреш, господин Дрезден. Следващата светкавица показа демона да пълзи на четири крака към мен, подобно на някакъв дебел гущер, който тича по горещ пясък, за да търси сянка, и движенията му биха изглеждали смешни, ако не се приближаваше все по-близо и по-близо с отчаиваща бързина. Пусни още 25 цента, за да продължиш разговора. Задник. Извиках аз, след което насочих Жезъла към него и вложих цялата си воля в атаката. Стрегал Лумфинитас. Звезда. Звезда Стрегал Лумфинитас. Заклинание на Хари Дрезден, с което се унищожава фантомният образ, създаден от друг магиосник. Бележка на преводача внезапно го обгърна Алена Светлина, която погълна периферията и пропълзя към центъра на образа изрева от болка. Дрезден, демонът ще ти смели костите. След това се разпадна с викове на страдание, защото моето контразаклинание разкъсваше образа. Бях по-добър от него, който и да беше той, и неговото заклинание не издържа. След това образът избледня постепенно и изчезна в далечината. Позволих си момент на ликуване и веднага се обърнах към падналата на земята жена. Сюзан, казах аз, навеждайки се над нея, без да изпускам от поглед тичащия демон. Сюзан, ставай, трябва да продължим. Не мога, изхлипа тя. О, Боже, и повърна още малко. Опита се да стане, но падна отново на земята, като стенеше жално. Погледнах към водата, опитвайки се да преценя скоростта на създанието. Приближаваше бързо, но все пак не колкото човек би могъл да тича. Все още можех да се спася, ако се затичам с всички сили. Щях да прекуся водата и да се спася, но не можех да пренеса Сюзан. Никога нямаше да успея, ако трябваше да я нося на гръб. Но ако не тръгнах веднага, и двамата щяхме да загинем. Нямаше ли да е по-добре поне единият да оцелее, погледнах отново към демона. Бях изтощен и той ме беше хванал неподготвен. Силният дъжд щеше да угаси огъня, най-древното човешко средство за борба с мрака и силите, които се крият в него а и в мен не гореше вече достатъчно силно, за да направя нещо съществено. Ако се изправях срещу него, щеше да бъде чисто самоубийство. Сюзан хлипаше на земята, безпомощна под дъжда, съсипана от моите отвари, неспособна да се изправи. Изправих глава и оставих дъжда да измие остатъците от шампуана от очите и косата ми. След това се обърнах и направих крачка към приближаващия демон. Не можех да я оставя на това създание дори ако това означаваше, че трябва да загина. Въобще не бих могъл да живея с подобна мисъл. Демонът изрева нещо със своя съскащ, крякащ глас, изправи се на задните си крака и протегна ръце към мен. Ослепяващо ярка светкавица проблесна над нас. Грамотевицата я последва по петите, толкова силна, че разтресе уличното платно под босите ми крака. Грамотевица. Светкавица. Буря. Погледнах към бушуващите облаци над главата ми, осветени от танцуващите между тях светкавици, красиви и смъртоносни. Бурята кипеше от мощ, носеше мистична енергия, древна като времето и достатъчно силна, да разруши камъни, да нажежи въздуха и водата до кипване, да изгори всичко и да го превърне в пепел. В този момент бях толкова отчаян, че бях готов да рискувам. Демонът се влачеше и клатушкаше напред, тромаво, но доста бързо. С една ръка вдигнах жезъла към небето, а с другата насочих пръст към демона. Беше много опасно да привлека силата на бурята. Не съществуваше никакъв ритуал, който да й даде форма, нито кръг да ме защити, даже нямаше и думи, които да опазят разума ми от магическите енергии, които ще се втурнат през него. Насочих сетивата си нагоре към бурята, впримчих в тях безформената им мощ и ги оформих като потоци, които потекоха към мен и към върха на издигнатия жезъл. Хари извика Сюзан. Какво правиш? Тя се беше сгушила на земята във вечерната си рокля и трепереше. Гласът ти бе слаб и тънък. Като дете играла ли си на една игра, в която всички си търкат краката в килима, хващат се за ръце, образуват верига, а последният от нея докосва някого по ухото, за да го удари сток. Да, отговори тя объркана. Точно това правя и аз, но в по-голям мащаб. Демонът изрева отново, подскочи с мощните си жабешки крака и се понесе във въздуха към нас, движейки се с неестествена и страховита грация. Фокусирах цялата си останала воля във върха на Жезала, към облаците и бушувалата буря. Вентас, изкрещях аз. Вентас Фулмино. Звезда, звезда Вентас Фулмино. Светкавицата се насочва към определена цел. Бележка на преводача от върха на Жезала излетя искра. Насочи се към облаците и докосна вълнуващата се основа на бурята. Адът се сгромоляса върху нас. Нагорещена до бяло светкавица, вятър и дъжд се спуснаха върху мен, насочени право към върха на жезала. Удариха върха на мокрото дърво с силата на парен чук, след това преминаха през ръката ми и мускулите ми се свиха конвулсивно, напрягайки цялото ми голо тяло. С всички сили се опитвах да задържа в ума си образа на това, което искам. И да насоча ръка към демона – който се спускаше към мен, да накарам енергията, която бушуваше през мен, да удари и разруши неговата плът. Той беше едва на 15 сантиметра, когато бясната стихия на бурята профуча през тялото ми, през ръката и през насочения към него пръст и го удари право в сърцето. Силата на удара беше толкова голяма, че той отхвъркна назад и нагоре и се задържава въздуха, обхванат от корона, ослепителна енергия. Демонът се гърчеше, крещеше и размахваше жабешките си ръце и крака. И тогава избухна в кълбо от син пламък. Нощта отново се освети ярко като ден. Едва успях да скрия очите си. Сюзан крещеше от страх, а мисля, че и аз бях крещял заедно с нея. След това нощта отново стана спокойна. Върху нас заваляха пламтящите остатъци от нещо, за което не исках и да мисля, и падаха с пляскане и съскане като жарава наоколо по асфалта, по тротуара и в дворовете на съседните къщи. Внезапно вятърът отихна и дъждът премина в крота крамеш. Цялата енергия на бурята бе изчерпана. Краката ми се подгънаха и аз приседнах, зашеметен и треперещ на улицата. Косата ми беше напълно суха и штръкнала. От почернелите връхчета на ноктите ми излизаше дим. Продължих да седя така щастлив, че все още съм жив и мога да дишам имах чувството, че мога да пропълзя обратно в леглото и да спя няколко дни, въпреки, че бях излязал от него само преди половин час. Сюзан също седна и примигваше пребледняла. Погледна ме. Какво ще правиш другата събота? Попитах я аз. Продължи да ме гледа още известно време, след което се отпусна и легна настрани. Чух от тъмното да се приближават стъпки. Призоваване на демони. Каза един горчив глас с отвращение. Освен другите зверства, които вече си извършил. Знаех си, че тази вечер заедно с вятъра, подушвам черна магия. Ти си истинска напаст, дрезден. Обърнах глава на страни, за да погледна моя пазител Морган. Той се извисяваше висок и едър в черния си тренчкот. Дъждът бе пригладил посивялата му коса и подчертаваше още по-дълбоко бръчките по лицето, наподобяващи следи от летов в камък. Не съм призовавал това създание. Казах аз. Гласът ми бе заглъхнал от умора, но го пратих там, където му е мястото. Не видя ли? Видях, че се браниш от него, каза Морган. Но не видях някой друг да го е извикал. Вероятно ти си направил това и си загубил контрол върху него. Във всеки случай, то не би могло да ми навреди. А ти нямаше да спечелиш нищо, Дрезден. Аз се изсмях уморено. Ласкаеш се, отговорих му аз. Не бих повикал демон само за да го насъскам срещу теб, Морган. Тесните му очи се присвиха още повече. Свиках съвета, каза той. Те ще пристигнат тук след две утрини и ще чуят моите показания, заедно с доказателствата, които ще им представя срещу теб. Един последен, слаб блясък на светкавица, придаде на очите му някакъв див, налудничав блясък. И тогава ще те осъдят на смърт. Погледнах го за миг с недоумение. Съветът? Попитах аз. Ще дойдат тук. В Чикаго. Морган ми се усмихна с онази усмивка, която акулите пазят за малките тюленчета. В понеделник сутринта ти ще се изправиш пред тях. Не харесвам много задължението си на палач, но в този случай Хари Блекстоун, Копърфилд, Дрезден, с удоволствие ще поема тази роля. Изтръпнах, когато го чух да произнася пълното ми име. Каза го съвсем точно, може би случайно, а може и не. Членовете на Белия съвет бяха тези, които знаеха пълното ми име и как да го произнесат. Да избягаш от свикания съвет, да се скриеш от тях, би означавало, че признаваш вината си и това ще доведе до катастрофа. И понеже знаят името ми, те ще ме намерят, където и да съм. Сюзан изстена и се размърда. Хари прошепна тя. Какво става? Обърнах се към нея да проверя дали е добре. Когато погледнах отново за трамото си... Морган беше изчезнал. Сюзан се притисна до мен и ме прегърна. Обвих я с ръце, за да й дам малкото топлина, която ми бе останала. Понеделник сутринта. В понеделник сутринта Морган ще извади наяве своите подозрения и ще произнесе обвиненията си, които вероятно ще са достатъчни, за да ме признаят за виновен. Който и да е убиецът в сянка, аз трябва да го намеря, него или нея, или и двамата, преди понеделник сутринта, ако ли не, чакаме смърт. Тък му си мислех, каква несполука се оказа срещата ми с Сюзан тази вечер, когато се появи една патрулна кола, насочи прожекторите си към нас и полицаят извика по високоговорителя. Оставете тоягата на земята и вдигнете ръце. Не правете никакви резки движения. Беше напълно естествено за един полицай, признах си аз стоически, да арестува гол мъж и жена във вечерно облекло, седнали под дъжда на тротуара като някаква двойка пияници, току-що приключили с голяя. Сюзан прикри очи и погледна към прожектора. Цялото повръщане, което понесе, за да се отърве от отровата в нея, уби напълно любвеобилните и намерения. Това, каза тя спокойно и безстрастно, е най-ужасната нощ в моя живот. Полицайите излязоха от колата и се запътиха към нас. Така ти се пада, щом се опитваш да излизаш с магиосник. Изръмжах аз в отговор. Тя ме погледна отстрани и очите й светнаха за миг с тъмен блясък. Почти се усмихна, а в тона й усетих отмъстителна нотка. Но пък ще излезе фантастичен репортаж. Глава 15. Оказа се, че Линда Рандал е имала съвсем основателна причина да не се яви на срещата ни в събота вечер. Защото Линда Рандал беше мъртва. Кихнах докато се провирах под жълтата полицейска лента, облечен само в долнище от танцок и тениска, които ми бяха разрешили да изровя от бъркотията в мой апартамент преди полицейската кола да ме преведе през целия град до апартамента на Линда Рандал. А, и кълбойски бутуши. Мистър бе завлякал гуменките ми някъде и нямах време да ги търся. Затова обух каквото намерих. Котешки капризи. Линда беше умряла малко по-рано същата вечер след като пристигнала на местопроизшествието, Мърфи се опитала да ми звънне по телефона. И тъй като не успяла да се свърже с мен, пратила една патрулна кола да ме призове към консултантските ми задължения. Съвестният полицай, изпратен да ме вземе, спрял да провери какъв е този гол психопат само на една пресечка от моя апартамент, и за негово очудване и силно подозрение се оказало, че това е същият специалист, когато трябва да вземе и да закара на место происшествието. Горката Сюзан Ми се притече на помощ и обясни какво се е случило. Нали знаете от онези неща? И го увери, че самата тя е наред и може да се прибере в къщи с колата си. Когато видя разрушенията в моя апартамент и огромната вдлъбнатина, направена от демона от страни на колата й, лицето й пребледня – но веднага си придаде смело изражение и напусна сцената с онзи блясък в очите. Имам да пиша репортаж. Спря за миг да ме целуне по бузата и да ми прошепне в ухото. Не беше зле, Хари. След това ме плесна по голия задник и се качи в колата си. Изчервих се. Не вярвам, че в мрака и дъжда полицаят видя това. Гледаше ме малко накриво, но на драго сърце ми разреши да вляза вътре и да си намеря някакви дрехи единствените чисти, които открих, бяха още няколко анцуга и една тениска, на която пишеше. Великден се отменя, намерили са тялото. Навлякох ги се наметнах с шлифера, който по чудо бе оцелял след нападението на демона. Обух и крайно неподходящите бутуши. След което се качих в патрулната кола и прекосихме града. Преди да сляза, закачих ламинирания пропуск на ревера и последвах униформените полицаи. Един от тях ме заведе при Мърфи по пъти обърнах внимание на някои подробности. Имаше много хора, които се мутаеха тромаво наоколо. Все пак беше твърде рано. Дъждът трамеше и смекчаваше контурите на сцената. На паркинга на блока бяха спрели няколко полицейски коли, а една от тях беше навлязла в тревната площ пред малкото дворче на въпросния апартамент. Някой беше оставил включени полицейските сини светлини, и те хвърляха пулсиращи от блясъци наоколо. Навсякъде цареше изобилие от жълти ленти и точно по средата стоеше Мърфи. Изглеждаше ужасно. Сякаш откакто я бях видял за последно, беше яла само храна от автомат и не беше пила нищо друго, освен престояло кафе. Сините й очи бяха уморени и кървясали, но погледът й беше все така остър. Дрезден, каза тя и ме огледа. Да не си решил Кинг Конг да се катери по косата ти? Опитах се да се усмихна. Продължаваш да се правиш на девойката в юмрука му. Интересно. Мърфи и сумтя. Тя сумтеше доста добре за някой с толкова сладко носле. Ела, завъртя се на пети и се запъти към апартамента, като че ли не беше изтощена до предела на силите си. Експертите, криминалисти, вече бяха вътре и затова се наложи да обуем нейлонови калцуни върху обувките и да сложим ръкавици, които ни подаде един полицай, застанал до вратата. Опитах да се обадя по-рано, каза Мърфи, но телефонът не работеше. Пак ли, Хари? Лоша вечер, отговорих аз, докато нахлузвах кълцуните. Какъв е случаят? Нова жертва, каза тя. Същият почерк, като при Томи Том и унази Стантън. Боже мой, възкликнах аз. Те си служат с бурята. Какво? Мърфи се обърна към мен и ме фиксира. Бурята, повторих аз, Можеш да впрегнеш бурята или други природни стихии, за да ти свършат работата. Гориво за заклинанието. За първи път казваш подобно нещо, опрекна ме тя. Защото го разбрах едва тази вечер, разтърках си лицето. Това беше логично. По дяволите, ето как сянката бе успял да направи всичко за една нощ. Повикал е демона и го изпратил срещу мен, а едновременно с това е създал и образа, който ми се яви и е бил в състояние отново да убие. Идентифицирахте ли жертвата? Попитах аз. Линда Рандал, шофьор, на 29 години. Добре, че Мърфи се обърна в този момент, защото начинът, по който ми увисна ченето, щеше да й покаже, че познавам покойната. И това щеше да я накара да ми зададе куп неприятни въпроси. Погледнах за миг след нея, старателно прикрих физиономията си, и я последвах в апартамента. Едностайният апартамент на Линда, Рандал, изглеждаше като каравана на рок-група, чието членове не правят нищо друго, освен да изнасят концерти, да се събират на партита и да изпадат в ступор след това. От едната страна на голямото двойно легло бяха нахвърлени мръсни дрехи. Имаше невероятно голямо количество, като вероятно бяха купени от някакъв каталог. Дантелени, копринени и сатенени материи в ярки цветове, предназначени да привличат погледа. Около леглото, по лавиците и на нощната масичка бяха разположени множество свещи, повечето догорели до край. Чекмеджето на масичката бе полуотворено и препълнено с играчки за интимно ползване. Изглежда, че Линда Рандал си падаше по тях. Страничната кухненска ниша имаше вид на неизползвана, като се изключат кафемашината, микровълновата печка и кощето за буклук, препълнено с упаковки от пица. Може би тък му те ми вдъхнаха внезапно разбиране и симпатия към Линда Рандал. Собствената ми кухня изглеждаше точно така, като изключим микроволновата печка. Тук беше живял човек, който е съзнавал, че у дома си ще намери единствено самота. Понякога е удобно, но най-често не е. Басирам се, че Линда би ме разбрала, обаче никога нямаше да разбера. Криминалистите се бяха натрупали около леглото и закриваха гледката. Приличаха на Ято Лешояди. Заобиколили нещастния престъпник, заровен душия в земята според обичаите на Дивия запад. Разговаряха помежду си тихо и спокойно, като участници в светска вечеря. Изподеляха видяното с останалите или хваляха някого за неговата наблюдателност. Хари, каза спокойно Мърфи. Тона ти подсказваше, че не казва това за пръв път. Сигурен ли си, че си готов за това? Устните ми се изкривиха. Естествено, че не бях готов за това никой не би могъл да бъде подготвен за подобни неща. Вместо да си призная обаче, аз и казах, само нещо главата ме боли. Съжалявам. Нека да приключваме. Тя кимна и ме отведе до леглото. Мърфи беше доста по-ниска от повечето мъже и жени, заобиколили леглото, но аз бях почти с една глава над тях. Нямаше нужда да моля някого да се отмести, достатъчно беше да се приближа и да се надигна на пръсти. Линда е говорила по телефона, когато е настъпила смъртта. Беше гола. Дори толкова рано през годината бе успяла да почернее и имаше разлика. Вероятно беше ходила на солариум. Косата й беше все още влажна. Тя лежеше по гръб с полузатворени очи и изражението й беше спокойно. По-спокойно, отколкото го бях видял при срещата ни. Сърцето й беше изтръгнато. То лежеше на леглото на около половин метър от нея смазано, хлъзгаво като пихтия. На гърдите иззееше дупка, от която стърчаха кости, начупени от силата, която беше изхвърлила сърцето навън. Огледах сцената за миг, отбелязвайки си подробностите с незаинтересуван вид. Отново, някой отново бе използвал магия, за да отнеме живот. Опитах се да мисля за нея, както звучеше по телефона. Шеговита бърза. В нейния тон и в начина по който образуваше изреченията, се усещаше някаква лукава чувственост. Лекият намек за несигурност и ранимост подчертаваше другите страни на личността й. Косата й беше влажна, защото се беше изкъпала преди да дойде при мен. Каквото и да се каже за нея, тя беше страстна и жизнена. Беше. Постепенно осъзнах колко притихнала бе станала стаята. Петимата криминалисти, мъже и жени, гледаха към мен и чакаха. Когато се озърнах наоколо, всички отклониха погледите си но не беше необходимо да си магиосник, за да разчетеш какво казват лицата им. Истински, неподправен страх. Бяха се изправили пред нещо, което науката не можеше да обясни. Това ги разтърсваше из основи, това е ярко, внезапно и кърваво доказателство, че 300 годишният напредък в науката не може да се справи с силите, които след толкова време продължават да витаят из мрака. И аз бях този, който се предполагаше да има отговори. Нямах. Почувствах се ужасно, когато отстъпих назад и се извърнах от тялото на Линда, след което прекосих стаята и влязох в малката баня. Ваната все още беше пълна. На лавицата пред огледалото имаше гривна и обици, малко гримове, шише с парфюм. Мърфи застана до мен на вратата и огледа банята. Изглеждаше още по-дребна, отколкото беше в действителност. Тя ни се обади, каза Мърфи. От 911 са записали разговора. Така разбрахме къде да дойдем. Тя казала, че знае кой е убил Дженифър Стантън и Томи Том и сега идват и за нея. След това започнала да крещи. Това е моментът, в който заклинанието ѝ е достигнало. Вероятно след това телефонът е млъкнал. Мърфи се намръщи и кимна. Да, изключи. Но когато пристигнахме, отново имаше сигнал. Магията понякога обърква техниката. «Ти знаеш!» Потърках си очите ли с някакви роднини или приятели. Мърфи поклати глава. Няма никакви роднини в града. Търсим. Но това ще отнеме известно време. Опитахме се да се свържем с шефа и. Но го нямаше. Някой си господин Бекиц. Тя ме погледна, очаквайки да кажа нещо. Чувал ли си за тях? Попита тя накрая. Аз извърнах поглед и само вдигнах рамене. Мърфи сви челюсти и въгълчетата на устните и се появи напрежение след което добави Грек и Хелън Бекиц. Преди три години дъщеря и маманда била убита при улична престрелка. Мутрите на Джони Марко не си разменяли изстрели с някаква банда от Ямайка, която се опитвала да проникне на тяхна територия. Един от тях застрелял малкото момиче. Тя живяла три седмици в интензивното отделение и починала, когато изключили животоподдържащите апарати. Не казах нищо но си спомних скованото лице и мъртвия поглед на госпожа Бекиц. Бекиц се опитал да заведе дело за убийство по непредпазливост срещу Джони Марконе, но неговите адвокати били прекалено добри. Те спрели съдебното производство преди да стигне до съда, а човекът, който застрелял малкото момиче, никога не бил открит. Говори се, че Марконе им предложил кръвнина като компенсация, но те отказали. Не казах нищо. Зад нас поставиха тялото на Линда в пластмасов чувал и го запечатаха. Чух как мъжете отброиха до три, повдигнаха я на някаква носилка и я изнесоха от стаята. Един от криминалистите каза на Мърфи, че ще си починат за 10 минути и се връщат отново. Тя кимна и ги отпрати. Стаята стана още по-тиха. Добре е, Хари, каза тя тихо, като че ли не искаше да смоти тишината, която бе настъпила в апартамента. А какво ще кажеш за това? Почувствах някакъв натиск във въпроса. Можеше да ме попита направо какво крие от нея. Това имаше предвид. Бръкна в джоба на сакото си и ми подаде нелонов плик. Поех го. Вътре се намираше визитната картичка, която бях дал на Линда, леко огъната от собствената ми длан. По нея имаше малки петна, които допуснах, че са кръвта на Линда. Погледнах към етикета на пликчето, на който се записват номерът на делото и идентификацията на вещественото доказателство. Беше празно. Все още не беше описано. Не съществуваше официално. За сега Мърфи очакваше отговора ми. Искаше да й кажа нещо. Не бях съвсем сигурен дали чака да й кажа, че много хора разполагат с визитната ми картичка и нямам представа как е попаднала тук, или по-скоро се надява да й кажа, че съм познавал жертвата и да й обясня как съм установил контакт с нея. Тогава щеше да започне да задава въпроси, които обикновено се задават на заподозрените. Ако ти кажа, започнах аз, че имам ясновидско предчувствие, ще го вземеш ли на сериозно? Какво предчувствие? Попита тя, без да ме погледне. Имам усещането. Спрях за миг, подбирайки думите си. Исках да бъда съвсем ясен. Имам усещането, че тази жена би трябвало да има полицейско досие за притежание на наркотици или за проституция. Чувствам, че тя работила за кадифения салон на мадам Бянка, Усещам, че е била близка приятелка, дори любовница на Дженифър Стантън. И че ако някой я беше попитал вчера дали знае нещо за тези убийства, тя е щяла да каже, че няма представа. Мърфи се замисли над думите ми за момент. Трябва да знаеш, Дрезден, започна тя, и тонът ти беше строг, леден и даже бесен, че ако беше усетил тези неща вчера или дори тази сутрин, сигурно и ние щяхме да можем да поговорим с нея и може би щяхме да измъкнем нещо. Дори щеше да е възможно. Тя се обърна към мен и внезапно ме блъсна изненадващо силно към вратата с една ръка и с цялата тежест на тялото си. Дори щеше да е възможно. Изръмжа тя, тя все още да е жива. Погледна ме право в очите и вече нямаше вид на мажоретка. Приличаше повече на вълчица, застанала над тялото на едно от своите вълчета, готова да накара някого да плати за това. Този път аз трябваше да си отместя погледа. Много хора имат визитката ми, казах аз. Раздавам я навсякъде. Нямам представа как я е получила. По дяволите Дрезден, каза тя, отдръпна се от мен и се отдалечи към изцапаните с кръв чършафи. Криеш нещо. Знам, че криеш. Мога да взема заповед за задържане. И ще те докарам в участъка за разпит. Тя се обърна отново към мен. Някой вече уби трима души. Моята работа е да го спра. Това искам. Нищо не казах. Усещах аромата на сапун и шампуан от банята на Линда Рандал. Не ме карай да правя този избор, Хари. Гласът ти умекна, но не и очите и лицето й. Моля те, замислих се. Може всичко да й разкажа. Тя точно това искаше не част от историята, нито част от информацията. Искаше всичко искаше да види всичките парченца пред себе си, за да може да нареди пъзела и да арестува лошите. Не искаше да го сглобява, докато знаеше, че държа някои части в джоба си. На кого щеше да навреди това? Линда Рандал се беше обадила по-рано тази вечер. Тя е възнамерявала да дойде при мен и да поговорим. Щеше да ми предостави някаква информация, а някой беше затворил устата, преди да го направи. Ако кажех това на Мърфи, имаше два проблема. Първо – тя щеше да започне да разсъждава като полицай. Нямаше да е много трудно да открие, че Линда Рандал не беше образец за висок морал, че е имала голям брой любовници от двата пола. Ами ако между нас двамата с нея е съществувала по-близка връзка, отколкото признавам, ако в изблик на ревност съм използвал магия да убия любовниците й и съм изчакал следващата буря, за да убия и нея. Звучеше логично. Убийство от страстна любов. Мърфи знаеше много добре, че за прокурора ще бъде много трудно да докаже, че магията е била използвана като смъртоносно оръжие, но ако вместо това се посочеше пистолет, делото щеше да мине гладко. Вторият проблем, който ме притесняваше най-много, беше, че вече има трима убити. И ако нямах достатъчно късмет и не бях изобретателен, щеше да има още двама в моя апартамент. Все още не знаех кои са убийците ако кажех на Мърфи малкото неща, които знаех, за нея нямаше да бъде кой знае колко полезна информация. Само щеше да я накара да задава допълнителни въпроси, а тя се нуждаеше от отговори. Ако гласът оценките узнаеше, че Мърфи води разследване, което има за цел да го залови, и че е на вярната следа, нямаше да има никакви задръжки да убие и нея. А тя не можеше да направи нищо в своя защита. Тя можеше да е страхотна срещу обикновените престъпници – но никакво екидо не можеше да й бъде от полза срещу демон. Освен това, съществуваше и Белият съвет. Хора като Морган и неговите началници, убедени в собствената си власт, арогантни и уверени, че стоят над всякакви закони и че трябва да се съобразяват само със своите собствени, не биха се поколебали да отстранят някакъв си полицейски лейтенант, който е на път да проникне в тайния свят на Белия съвет. Погледнах към окървавените чершафи и си представих трупа на Линда. Представих си и кабинета на Мърфи и как би изглеждала тя, простряна на пода си стръгнато от гърдите сърце или разкъсано гърло от някое зловещо отвъдно създание. Съжалявам, Мърф, казах аз. Гласът ми звучеше като дрезга в шепот. Много бих искал да ти помогна, но не знам нищо полезно. Опитвах се да не гледам към нея, а въобще не се опитвах да скрия, че лъжа, по-скоро усетих, отколкото видях трепването около очите й, тънките бръчици на яд и обида. Не съм сигурен дали падна една сълза, или тя просто вдигна ръка, за да оправи косата си. След това се обърна към вратата и извика: Кармайкъл, ела веднага тук. Кармайкъл изглеждаше също толкова развлечен, като преди няколко дни, като че ли времето не бе променило нищо. Съкото му беше същото, нови бяха само някои лекета от храна по вратовръзката му. В това имаше нещо успокояващо, помислих си аз, някаква стабилност. Без значение колко лошо се развиват нещата или колко ужасяваща е сцената на убийството, можете да разчитате, че Кармайкъл ще си е все същото лайно. Той погледна към мен. Тя му подхвърли нейлоновото пликче и той го лови. Отбележи това и го добави към протокола, каза тя. Стой тук за малко, трябва ми свидетел. Кармайкъл погледна турбичката и видя в нея моята визитка. Кръглите му очи се изцъклиха. Погледнаме отново и аз усетих смяната на скоростите в мозъка му, премествайки ме от категорията Досаден сътрудник в заподозрян. Господин Дрезден, каза Мърфи, тонът ти продължаваше да е студен и любезен. Искам да ви задам някои въпроси. Бихте ли се явили в управлението, за да дадете показания? Въпроси. Белият съвет ще се събере. И ще ме екзекутира след по-малко от 30 часа. Нямах време за въпроси. Съжалявам. Тази нощ трябва да си реша косата. Тогава, утре сутринта, каза тя. Ще видим, отговорих аз. Ако не се явиш сам сутринта, каза Мърфи, ще взема заповед за задържане. Ще дойдем и ще те намерим, Хари. И тогава ще ти задам някои въпроси. Както кажеш, отговорих аз и се запътих към вратата. Кармайкъл направи крачка към мен и ми препречи пътя. Спрях и го погледнах, а той упорито беше фокусирал очите си в моите гърди. Ако не съм арестуван, и казах аз, предполагам, че мога свободно да си отида. Посни го, Рон, каза Мърфи. В тона на гласа и личеше отвращение, но можех да доловя и дълбока обида. Пак ще си поговорим с теб, господин Дрезден. Тя се приближи и каза със съвсем спокоен и равен глас. И ако се окаже, че ти стоиш зад всичко това, бъди сигурен, че каквото и да можеш да правиш и да измисляш, ще те намеря и ще те хвана. Разбираш ли? Разбирах. Естествено. Разбирах напрежението, под което се намираше, и Адаи и нейната решителност да не позволи убийствата да продължават. Ако бях герой на роман, щях да успея да кажа нещо кратко, красноречиво и трогателно. Но понеже съм си просто аз, казах. Разбирам, Карин. Кармайкъл се отдръпна. И аз се отдалечих от Мърфи, с която не биваше да говоря, и от Линда, която не успях да защитя. Главата ме болеше, бях уморен до смърт и се чувствах отвратително. Глава 16, докато се отдалечавах от апартамента на Линда Рандал, мислите и чувствата, които бушуваха в главата ми, бяха далеч по-бурни от грамотевиците и светкавиците, които сега напускаха небето над града и се втурваха към ширналото се езеро от телефонната кабина до една бензиностанция, повиках такси и останах да го чакам под прян на стената на зданието, ругаеки под дъжда. Бях загубил доверието на Мърфи. Нямаше никакво значение, че го бях направил, за да защитя и нея, и себе си. Благородните намерения нищо не означават. Важен е резултатът. А резултатът от моите действия беше, че засипах с лъжи единствения човек, когато бих могъл с най-голямо основание да нарека свой приятел. И съвсем не бях сигурен, че ако открия виновника или виновниците, и дори ако измисля как да ги пипнем, ако свърша цялата работа на Мърфи, случилото се между нас ще може някога да се изглади. Докато бях погълнат от подобни тъжни мисли, покрай мен мина някакъв мъж с нахлупена на челото шапка, обърна се и заби умрук в корема ми. Едва си казах, стига вече, и той ме удари втори път, и след това още веднъж. Всеки удар раздираше вътрешностите ми, блъскаше ме в коравата стена и направо ми прилуша. Дъхът ми излезе от устата с подавена, слаба въздишка и дори да имах заклинание на ум, едва ли щях да намеря сили, за да го произнеса. Отпуснах се, когато спря да ме удря и се свлякох на земята. Това ставаше пред ярко осветената бензиностанция, нямаше още полунощ в събота вечер и можеше да се види от всяка преминаваща кола. Сграбчи ме за косата, вдигна главата ми и с рязко движение на стържеща ножица отряза от нея голям кичур, след което ме остави. Кръвта ми замръзна, косата ми. Той беше отрязал кичур от нея. Тя можеше да бъде използвана в най-различни магии, във всякакви смъртоносни заклинания и не можех да сторя нищо, за да го спра. Човекът се обърна и започна бързо да се отдалечава, без да тича, обзет от паника и отчаяние. Аз го хванах за коляното и силно го дръпнах. Човекът извика. Кучи син, и чух ясно, как главата му се удари в асфалта. Големият му умрук с възлести пръсти стискаше косата ми. Поех дълбоко въздух и се хвърлих върху него. Шапката на моя нападател беше паднала и аз го познах. Една от мутрите на Джони Марконе, които ме бяха проследили от хотела в четвъртък, онзи, дето коцукаше след мен след като беше изминал на бегом няколко пресечки. Очевидно имаше проблем с коляното, а аз го бях накарал да се приземи на него. Сграбчих китката му и я стиснах с две ръце. Не съм особено силен, но съм много жилъв и упорит до крайност. Стиснах китката му и започнах да разтварям дебелите пръсти. Мутрата се опита да изтръгне ръката си. Имаше яки мускули, но недостатъчно, за да преодолеят тежестта на цялото ми тяло натисна ме с другата си ръка, опитвайки се да ме избута и започна да ме удря. Посни ме, мамка ти, изкрещя той. Махни се от мен. Свих глава, повдигнах раменете си и стиснах здраво. Ако успеех да забия пръстите си в неговите сухожилия достатъчно дълбоко, ръката му щеше да се разтвори, независимо колко силен беше. Опитах се да си внуша, че китката ми е менгеме, а пръстите – стоманени шипове усетих как неговите се отпускат. Можех да видя тъмните си кичури в тяхната хватка. Боже мой, извика някой. Ей, Майк, Елана сам. Чух как някой притича. След това дойдоха двама млади мъже, облечени фанцузи, и ме издърпаха от куция. Аз изкрещях отчаяно и изпуснах китката му. Част от космите ми се разпиляха на мокрия асфалт, но повечето останаха в неговата хватка. Спокойно, спокойно, човече, каза един от младежите, докато ме издърпаха настрани. Спокойно. Безсмислено беше да се преборя с двамата. Вместо това поех дъх и казах: Портфейла ми! Открадна ми портфейла. Като се има предвид как бях облечен в сравнение с костюма и пълтото на Куция, нямаше никакъв шанс да мине. Или поне нямаше, ако Куция не беше се изправил и хукнал да се отдалечава. Двамата младежи ме пуснаха смутено. След това избраха предпазливия подход и също се отдалечиха по посока на колата си. Изправих се на крака и хукнах след Куция, пахтейки като пробита кордеон. Куция пресече улицата, където го чакаше кола. И когато успях да го настигна, беше вече в нея и потегляше. Спрях за обиколен от облаци, изгорели газове и се загледах тъпо в стоповете на колата, докато тя се отдалечаваше в дъжда. Сърцето ми биеше бясно в гърдите и не се успокои дори след като си възстанових дишането косата ми. Сега Джони Марконе притежаваше кичур от нея. Можеше да я даде на някого, който владее магия и да я използва за каквото му скимне. Те биха могли да си послужат с кичура, за да изтръгнат сърцето ми от гърдите по същия начин, по който го бяха направили с Дженифър Стантън, Томи Том и с бедната Линда Рандал. Марко ме беше предупредил два пъти да не се бъркам и щеше веднъж завинаги да ме отстрани внезапно в мен се надигна гняв, който надви изтощението, страховете и обзелата ме умора. Как ли пък не? Изръмжах аз. Ще успеят. Друг път. Трябваше само да ги намеря. Марконе, Куция и магиосника на Марконе, който и да е той или тя. Да ги открия на всяка цена, да си взема кичура, да ги изпонатръшкам като кегли и да пратя мърфи да ги пипне. За Бога не мога да приема тази саможертва. Тези гадове не си поплюват. Веднъж се опитаха да ме убият, а сега пак са ме подгонили. Марко не и неговите момчета. Не, казах си аз. Не е, Марко не. Няма никаква логика, освен ако бандата му още от самото начало не се е заела с третото око. Ако Марко не има под ръка магиосник, защо ще се опитва най-напред да ме подкупва? защо просто не беше заповядал да отскубнат кичур от косата ми, когато прати онази мутра с бейсболната бухалка и после да ме убият най-спокойно, когато не съм на штрек. Може ли да е Марко не? Или пък да играе двойна игра? Реших, че в края на краищата няма значение. Едно обаче беше ясно. Някой притежаваше кичур от косата ми. Някакъв магиосник имаше намерение да ме убие. Който и да беше, не беше много добър. Убедих се в това, когато разруших заклинанието, с което ми беше изпратил онази сянка. Нямаше да ми устои, ако го принудех да влезем в пряк двубой. Можеше да е дързък и да притежава много груба сила, да впрегне бурята, както го направи, и да има на подчинение демон. Но приличаше на недодялан младеж, който още не си владее силата. Аз притежавах нещо повече от сила и дързост. Имах опита, обучението и познанията на своя страна. Освен това, в момента бях толкова бесен, че можех да сдъвча пирон и да изплюя кламери. Сянката все още не можеше да ми нанесе удар. Той не притежаваше такъв вид сила. Трябваше да чака пролетните бури и да ги използва, за да ме убие. Имах време. Разполагах с време, за да се подготвя. Можех да открия къде са те, къде куция е занесъл кичура ми и да ги пипна. Решението ми проблесна като светкавица и беше съвсем просто. Ако те могат да използват косата ми за връзка с мен, аз пък бих могъл да направя обратното. Да създам обратна връзка между мен и косата. По дяволите, бих могъл да я запаля и да я изгоря от апартамента си. Имах нужда от Боб. Той ще ми помогне да съставя заклинание и да намеря формулата за няколко минути, а не за часове или дни. Намръщих се. Боб го нямаше и щеше да отсъства поне още 24 часа нямаше начин сам да открия формулата за по-малко от 10 или 12 часа, а не мисля, че в момента мозъкът ми беше достатъчно бистър, за да се справи с сложните изчисления. Можех да се обадя на Мърфи. Тя вероятно знае къде се подвизава Марконе, а Куция вероятно е наблизо. Тя поне можеше да ми даде някаква идея как да открия Джони Джентълмена, Куция и Сянката. Но сега нямаше да го направи. А дори и да ми кажеше, щеше да поиска да чуе цялата история. А след това щеше да ме прибере под полицейска закрила или нещо още по-смехотворно. Свих здраво и умруци, и ногтите ми се забиха в дланите. Трябва да измисля нещо. Погледнах ногтите си. След това бързо прекусих улицата, застанах под светлините на бензиностанцията и ги разгледах по отблизо Под ногтите ми имаше кръв, попаднала там, когато ги забих в китката на куция. Вдигнах глава и се изсмях. Имах всичко, което ми беше необходимо. Върнах се обратно под дъжда и седнах на бетонния тротуар. С помощта на парче Тебешир, което винаги носех в джоба на шлифера, начертах кръг на бетона около мен. Изтъргах малко от кръвта под ногтите ми и я поставих близо до краката ми. Капчиците заблестяха под ситния дъжд, който рамеше върху тях. Трябваше да помисля малко, за да се сетя за следващата част – но реших да използвам заклинанието за проследяване, вместо да го променям в нещо по-възвишено. Отскубнах няколко косъмчета от носа си и ги пуснах върху късчетата кожа и кръв на куция. След това допрях пръст до тебеширения кръг и влях енергията си в него, за да го затворя. Поцилих я с гнева си, страха, болките в главата и къркорещия си стомах и я запратих с заклинанието. Сегуи востро тестатум звезда. Звезда сегуи востро тестатум, Насочващо и проследяващо заклинание на Дрезден. Бележка на преводача, потокът енергия премина през ноздрите ми и ме накара да кихна няколко пъти. И точно в този миг до мен достигна, при това доста силно, мирисът на одеколона на Куция. Изправих се, отворих кръга с крак и излязох от него. Бавно обиколих наоколо, докато направих пълен кръг. Ароматите на Куция достигаха до мен от югозапад. Там, където се намираше едно от богатите предградия на Чикаго. Разсмях се отново. Пипна го кучия му син. Можех да го проследя чак до Марконе или за когото там работеше, но трябваше да го направя бързо, защото кръвта беше малко и нямаше да изтрае дълго. Хей, приятел, шофьорът на таксито се показа от прозореца и ме погледна над оранжевото огънче на цигарата, а моторът на колата мъркаше равномерно. Погледнах го за миг. Какво? Той изръмжа. Да не си глух. Нали някой повика такси от тук? Ухилих му се все още гневен и готов да избия зъбите на куция и сянката. Аз го повиках. Защо на мен се падат всички от качалки, каза той. Качвай се! Влязох в таксито и затворих вратата. Той ме наблюдаваше с любопитство в огледалото и попита: На къде? Две спирки, казах аз и му дадох адреса на моя апартамент. Разположих се на задната седалка. Но главата ми автоматично сочеше на югозапад, където се намираха мъжете, които искаха да ме убият. Това е едната, каза той. А къде е другата? Свих очи. Трябваха ми няколко неща от мой апартамент. Талисманите, стрелящата пръчка, жезълът, атрибут, който можеше да се окаже жизнено важен. В края на краищата ми предстоеше сериозен разговор с един от най-големите гангстери в Чикаго. Ще ти кажа, като стигнем, глава 17. Накрая стигнахме до Вар Сити, клуба, който Марко не притежаваше в едно от предградията на Чикаго. Мястото беше оживено, понеже вечно се тълпяха студенти, които предимно населяваха тази част на града. Дори в едини половина през нощта беше твърде претъпкано за заведение, разположено в покрайнините. Единственото отворено по това време с единствените светещи прозорци в цялата околност. От качалки измърмори шофьорът на таксито и като се замислих за миг, беше напълно прав. Бях го довел по криволичещ маршрут, защото заклинанието ме водеше буквално по аромата, оставен от куция. Започна да отслабва почти в момента, в който го изрекох. Нямаше достатъчно кръв за по-трайно вълшебство. Но все пак издържа достатъчно дълго да стигнем до Варсити и да открия колата на куция на паркинга. Огледах вътрешността през прозорците и видях, разположени на разговор в едно вътрешно сепаре, Джони Марконе, дебеловратия Хендрикс, Куция и Спайк. Дръпнах се бързо, преди някой от тях да ме забележи, и се върнах обратно на паркинга, за да проверя с какво разполагам. Гривна на всяка китка. Пръстен. Стреляща вълшебна пръчка. И жезъл. Обмислих всички подли и непочтени средства, с които бих могъл да обърна ситуацията в своя полза. Хитри иллюзии, подходящо спиране на тока или водата, внезапно нашествие на плъхове или хлебарки. Можех да направя всяко от тези неща. Малцина от владеещите магията са толкова универсални, а още по-малко притежават опита и знанията, за да изпълнят наведнъж толкова заклинания. Поклатих раздразнено глава. Нямах време за изтънчености. Тогава щях да използвам силата на талисманите. Силата на пръстена. Посегнах и към силите на пръчката и жезъла, хладната сила на дървото и кипящата ярост на огъня, след което застанах пред вратата на Варсити. После я избих от пантите й, но не навътре, а навън. Парчетата от нея полетяха към мен и отскочиха от въздушния щит, който ме пазеше, докато други се разпиляха по паркинга. Не исках да нараня невинни посетители от другата страна. Когато искате да направите първо впечатление, нямате втори шанс. След като вратата изхвърча, насочих пръчката навътре и изрекох някаква заповед. Джубоксът се блъсна в стената като ударен от снаряд и за миг се стопи в локва от течна пластмаса. Тон колоните изпищяха и музиката спря. Изправих се в рамката на вратата и освободих затворената в пръстена енергия. Електрическите кружки започнаха да гърмят, най-напред разположените близо до вратата, а след това и в цялото помещение и посипаха пода, с парченца стъкло и нажежени жички. Посетителите в бара и по масите около него реагираха, както правят всички хора в такива случаи. Започнаха да пищят и да викат, скочиха на крака или се опитаха да се напъхат под масите. Няколко души успяха да се измъкнат през аварийния изход в дъното на помещението, след което изведнъж настъпи пълно мълчание. Всички стояха като вкаменени и гледаха към вратата, вторачени в мен. От своята маса в дъното Джони Марконе наблюдаваше сцената с безстрастните си зеленикави очи. Не се усмихваше. Седнал до него, Хендрикс ме беше зяпнал, изключените му вежди бяха толкова свити, че едва ли виждаше нещо. Спайк беше пребледнял и стискаше усни. Акуция ме зяпаше ужасено. Никой от тях не направи и най-малкото движение и не издаде никакъв звук. Допускам, че гледката на магиосник в действие може да оказва подобен ефект. Милички прасенца, мънички прасенца, пуснете ме да вляза, звезда. Казах аз сред гробовната тишина. Забих Жезала в пода и присвих очи към Марконе. Всъщност, Джон, бих искал да поговоря с вас за минутка. Звезда реплика на лошия вълк от популярен анимационен филм на Уолт Дисни. Бележка на преводача. Марконе ме фиксира за миг. След това свия гълчетата на устните си. Прилагате странни методи за убеждение, господин Дрезден. Изправи се и се обърна към хората в бара, без да откъсва поглед от мен. Вероятно беше ядосан, но ледената му външност не го показваше. Дами и господа, струва ми се, че днес Варсити ще затвори по-рано. Моля, напуснете спокойно през най-близката до вас врата. Не се притеснявайте за сметките си. Господин Дрезден, Бихте ли освободили изхода, за да могат клиентите ми да напуснат. Отстъпих от входната врата. Заведението бързо се опразни. Посетителите, както и персоналът ни оставиха сами в залата с Марконе, Хендрикс, Спайк и Куция. Никой от тях не помръдна, докато чакахме всички да се разотидат. Куция започна да се поти. Изражението на Хендрикс не трепна нито за миг. Големият мъж, бе търпелив като пума, готова всеки миг да се нахвърли върху нищо неподозираща сърна. Искам да ми върнете косата, казах аз, щом и последната двойка колежани изчезнаха през вратата. Моля, попита Марконе. Наведе глава на страни и изглеждаше искрено изненадан. Чухте ме, повторих аз. Този твой буклук, насочих пръчката към куция, ме нападна пред една бензиностанция и отряза кичур от косата ми. Искам да ми го върне. Нямам намерение да пукна като Том и Том. Очите на Марконе изведнъж проблеснаха студено и гневно. Обърна се с подчертано движение към Куция. Широкото лице на Куция пребледня. Той примигна няколко пъти, за да се стекат от очите му капките пот. Не знам какви ги дрънка той, шефе. Погледът на Марконе не потрепна. Господин Дрезден, каза той, предполагам, че разполагате с доказателства. Погледнете лявата му китка, отговорих аз. По нея има белези от моите ногти. Марко не кимна. Насочи тигровия си поглед към него и каза почти нежно. Е, лъже, шефе, протестира Куция и си облиза устните. Имам белези от ногтите на моето момиче. Той е знаел това. Вие сам казахте, че той е истински магиосник и знае много неща. Частите на пъзела започнаха да се наместват. Който и да е убил Томи Том, знае, че съм по петите му казах аз. Вашият съперник, който пласира трето око. Куция се е споразумял с него да ви предаде. Снася му информация и изпълнява поръчки за него. Куция ме погледна ужасен и разклати глава в знак на протест. Това лесно може да се разбере, каза Марко не спокоен и равен глас. Лоренс, покажи ми китката си. Ама, шефе, той е лъже, повтори Куция Лоренс, но гласът му трепереше опитва се да ви обърка. Лоренс, каза Марко не с нещо като родителски упрек към непослушно дете. Куция Лоренс разбра, че всичко е свършено. Видях отчаяното му изражение, преди още да помръдне. Лъжец, изрева той. Скочи и издърпа ръката си под масата. Преди да започне да стреля, има достатъчно време да разбера, че пистолетът му е същият като моя, 38-ми калибър. Няколко неща се случиха едновременно. Вдигнах ръка и съсредоточих волята си върху гривната от умалени средновековни щитове на лявата ми китка, като засилих защитните енергии около себе си. Коршумите заудреха по нея и заотскачаха в искри из почти тъмния бар. Спайк отскочи наведен на страни и в ръцете му се появи малък автомат УЗИ. Хендрикс беше още по-безмилостен и решителен и действаше под командата на своите диви инстинкти. Едрият Бодигард... Бутна с една ръка Марко не настрани, поставяйки мощното си тяло между шефа си и Куция Лоранс. В другата му ръка се появи малък автоматичен пистолет. Куция Лоренс обърна глава и видя Хендрикс с пистолета. Паникоса се и насочи собственото си оръжие към него. Хендрикс изстреля с безмилостна точност три куршума, които проблеснаха, излитайки от дулото на пистолета. Първите два удариха Куция в гърдите и го отхвърлиха назад с няколко крачки. Третият оцели челото му точно над веждите, главата му се отметна назад и той се строполи на пода. Очите на Куция Лоренс бяха тъмни като моите. Успях да забележа, че той обърна глава към мен, прострян на земята. Примигна веднъж, след това светлината изчезна от очите му и той издъхна. За момент останах зашеметен. Независимо, че появата ми бе е ефектна, аз не желаях нещата да се развият по този начин. Нямах намерение да убивам никого. По дяволите не исках никой да загива, нито аз, нито те. Стана ми зле. Това беше само една игра, мачо демонстрация, която аз трябваше да спечеля. Внезапно се изроди в нещо съвсем друго и единственото ми желание беше да се измъкна жив. Останахме неподвижни още миг. След това Марко не се обади зад Хендрикс. Исках го жив. Трябваше първо да отговори на някои въпроси. Хендрикс се намръщи и се отдръпна от Марконе. «Съжалявам, шефе. Всичко е наред, Хендрикс. По-добре да сгрешим, но да бъдем предпазливи». Марконе стана, оправи вратовръзката си и коленичи над трупа. Опипа гърлото му, след това китката и поклати глава. «Лоренс, Лоренс, щях да ти платя два пъти повече от тях, ако ме беше помолил». Но ти никога не си бил много умен. След това, без повече вълнение, както през цялата вечер, Марко не запретна левия ръкав на Куция, Лоренс и разгледа китката му. Намръщи се и с замислено изражение остави ръката да падне. «Струва ми се, господин Дрезден», каза той, «че имаме общ враг». Погледнаме право в очите. «Кой е той?» Поклати глава. «Не знам. Ако знаех, нямаше да съм тук». Мислех, че вероятно сте Вие. Марко не повдигна веждите си. Надявах се, че ме познавате по-добре, господин Дрезден. Беше мой ред да се намръщя. Прав сте. Трябваше да се досетя. Убийствата бяха много по-извратени и диви, отколкото Марко не би пожелал. Конкуренцията трябваше да се отстранява, но не беше нужно това да се превръща в зрелище. Освен това, нямаше никакъв смисъл да се убиват странични хора като Линда и Дженифър Стантън. Не беше добре за бизнеса. Ако у него има нещо ваше, можете да си го вземете, господин Дрезден, каза Марконе. Огледа помещението и въздъхна. По-добре побързайте. Страхувам се, че това бе последната силна вечер на Варсити. Жалко. Не беше лесно, но се приближих до тялото на Коция Лоренс. Трябваше да оставя настрана жезъла и пръчката, за да мога да преровя джобовете му. Чувствах се като вампир, Надвесил се над мъртво тяло, докато се опитва да намери нещо ценно за себе си. Никъде не открих кичура от косата ми. Погледнах към Марконе, който отговори на погледа без никаква емоция. Нищо, казах аз. Интересно. Трябва да е предал въпросния материал на някого преди да дойде тук, каза Марконе. Или след като е пристигнал. Марконе поклати глава. Сигурен съм, че не е станало така. Щях да забележа. Вярвам ви. Казах аз и наистина бях убеден в това. Но на кого? Очевидно на нашия общ враг, отговори Марконе. Затворих очи, внезапно обзето от умора. По дяволите, Марконе не каза нищо. Стана и даде няколко заповеди на Хендрикс и Спайк. Хендрикс изтри пистолета си с една салфетка и след това го остави на пода. Спайк отиде зад бара и започна да прави нещо с един електрически кабел и бутилка уиски. Взех жезъла и пръчката, изправих се и се обърнах към Марконе. Кажете ми какво още знаете. Нуждая се от още информация, за да пипна този тип. Марконе се замисли и след това кимна. Да, имате нужда. За жалост използвахте твърде публична проява да подхванете тази дискусия. Изправихте се пред вниманието на всички, които смятат, че съм техен неприятел. Независимо, че мотивите ви са разбираеми, фактът, че ме предизвикахте публично, остава. Независимо от чувствата ми, не мога да оставя това без отговор, защото ще последват и други предизвикателства. Трябва да си запазя контрола. Нищо лично, господин Дрезден. Това е само бизнес. Стиснах зъби и хванах здраво стрелящата пръчка, след като се уверих, че щитовете ми са на мястото си. Какво смятате да правите? Нищо, каза той. Не е нужно да правя нищо. Или нашият общ враг ще ви убие и тогава няма да има нужда моите хора да поемат риска да ви отстранят. Или пък вие ще го хванете на време и ще го повалите. Ако успеете да го победите, аз ще дам да се разбере, че сте действали по мое нареждане. И в такъв случай ще можем да забравим за днешната вечер. И в двата случая аз печеля, ако изчакам да видя какво ще стане. Ако той ме убие, възразих аз, ако съм следващият, чието сърце ще бъде изтръгнато, вие пак няма да знаете къде е той. Няма да сте направили никаква крачка, за да го отстраните и да не ви пречи на бизнеса. Вярно, каза Марконе, след което се усмихна за миг. Но мисля, че вие не сте лесна плячка. Дори и да ви убие, той ще се разкрие по някакъв начин. А след нашата среща, оня ден, имам по-ясна представа къде бих могъл да търся. Намръщих се, обърнах се към вратата, и се запътих бързо към изхода. Хари, повикаме той, и аз спрях и се обърнах към него. В личен план не знам нищо, което да ви е от полза. Всички негови хора, които успяхме да пипнем, не разкриха нищо. Всички се страхуват от него. Никой не знае откъде идва дрогата, как е произведена и откъде този тип ръководи бизнеса си. От сянката, казвате, винаги е в сянка. Това е единственото, което съм разбрал погледнах за миг към Джони Марконе и кимнах веднъж. Благодаря. Той повдигна рамене. На добър час. Мисля, че е най-добре ние да не се срещаме. Не мога да приема някой да се бърка в моите работи. И аз мисля, че идеята е добра, казах аз. Чудесно. Винаги е добре да срещнеш някого, който проявява разбиране. След това се насочи към своите хора, оставяйки трупа на куция на пода зад себе си. Обърнах се и излязох навън в нощта, под студения ситен дъжд. Чувствах се зле, виждах все още очите на умиращия Лоренс. В ушите ми все още отекваше дрезгавият смях на Линда Рандал. Продължавах да съжалявам, че бях излъгал Мърфи, но нямах никакво намерение да й кажа нещо повече от това, което бях разкрил. Все още не знаех кой иска да ме убие и нямах никаква защита пред Белия съвет. Не си прави иллюзии, Хари, казах си аз. С теб е свършено. Глава 18. Чувствали ли сте се отчаяни? Напълно безпомощни? Случвало ли ви се е да стоите, потънали в мрака, и да знаете, със сърцето и с ума си, че нещата никога, ама никога няма да се оправят? Че нещо си е отишло безвъзвратно и никога няма да се върне? В мига, в който излязох от варсити и тръгнах под дъжда, се почувствах точно така. Когато съм объркан, уморен, оплашен и се чувствам извънредно самотен, Излизам навън и се разхождам. Това е единственото, което мога да направя. Ходя, ходя и рано или късно нещо штраква и преставам да се чувствам, като че ли искам да скоча от някое здание. И тъй започнах да се разхождам. Като си помисля сега, вижда ми се доста неразумно да бродиш из Чикаго посред нощ в събота. Не го правя много често. Просто си ходех и оставях мислите да се въртят в главата ми, пъхнал ръце в джобовете на шлифера, който се развяваше около дългите ми крака. А лекият дъждец окончателно залепи косата ми по главата. Мислех си за баща ми. Често си мисля за него, когато съм тъжен. Беше добър и щедър човек, но непоправим несретник. Гастролираше по сцените като фокусник в онези времена, когато технологиите създаваха повече чудеса от магията, но не можеше да даде много на семейството си. В желанието си да припечели нещо за майка ми, непрекъснато ходеше по турнета и правеше фокусите си пред полупразни салони. Отсъстваше, когато се родих. Нямаше го и когато тя умря. Появи се доста дни след моето раждане. Даде ми имената на трима магиосници и ме взе със себе си по пътя, където забавляваше деца и пенсионери, като изнасяше представления в училищни физкултурни салони и магазини. Винаги беше щедър и добър. По-добър и по-щедър, отколкото можеше да си позволи. И винаги беше малко тъжен. Показваше ми снимки на мама и ми говореше за нея всяка вечер. Накрая добих усещането, че почти съм я познавал. Докато растях и чувствата ми към него съзряваха. Виждах го такъв, какъвто тя го е виждала. Скъп, мил, любезен човек. Малко наивен, но почтен и добър. Грижеше се за другите и не поставяше материалните блага над всичко. Беше ми ясно защо тя го е обичала. Не можах да порасна достатъчно, за да му стана асистент, както ми беше обещал. Една нощ умря в съня си. Аневризма звезда, казаха докторите. Откриха го на сутринта студен, усмихнат. Може би е сънувал мама, когато си е отишъл. Докато го гледах, за първи път в живота ми се почувствах напълно самотен. Това, което си беше отишло, никога нямаше да се върне и празнотата, която се отвори в мен, нямаше да се запълни. Звезда аневризма патологично разширение на кръвоносен съд, поради отслабване на съдовата стена, което може да доведе до смърт. Бележка на редактора точно така се чувствах сега, през тази дъждовна нощ, докато бродех по улиците на Чикаго. Дъхът ми излизаше от ноздрите като пара, дясната ми обувка скърцаше, а мислите ми бяха населени само от мъртви хора. Съвсем не бях изненадан, когато след часове ходене краката ми ме отведоха до апартамента на Линда Рандал. Полицайите си бяха отишли, а съседите се бяха прибрали на топло в леглата си. Блокът беше тих. Зората все още не беше докоснала небето, но някъде, на перваза на някой прозорец или на покрива, пееше птичка. Бях на края на силите и възможностите си. Не бях измислил нищо, не беше се родила никаква блестяща идея. Убиецът щеше да произнесе своето заклинание при следващата буря. А както се развиваше времето, това можеше да стане всеки момент. Ако той не успееше да ме убие, Морган със сигурност щеше да настрои Белия съвет да ме екзекутира призори в понеделник. Това копеле вероятно в момента обикаляше някъде да събира гласове срещу мен. Ако поставяха въпроса пред Белия съвет, нямаше да имам никакви шансове. Облегнах се на вратата на апартамента на Линда Рандал. На нея имаше залепена жълто-черна лента с надпис полиция преминаването забранено. Без точно да проумея какво правя, произнесох едно заклинание, което отвори вратата, отлепих лентата от единия край и влязох в нейния апартамент. Това е глупаво, Хари, си казах аз, но май не бях в настроение да слушам обиколих апартамента на Линда, в който още се чувстваше миризмата на нейния парфюм и нейната кръв. Все още не бяха почистили. Предположих, че това е задължение на домоуправителя. В криминалните филми никога не показват такива подробности. Накрая се озовах легнал на пода върху килима до широкото легло на Линда Рандал. Сгуших се на една страна с гръб към него, обърнат към плъзгащата се врата, която водеше към малкото и балконче. Не ми се помръдваше, не ми се ходеше никъде, не ми се правеше нищо. Безсмислено беше. Напълно безсмислено. И без друго щях да умра през следващите няколко дни. Най-лошото беше, че не бях сигурен дали ми пука. Бях толкова уморен, напълно изтощен от всичките магии, които трябваше да използвам, от дългото ходене, от белезите и ударите, които бях понесъл от безсънието. Беше тъмно. Непрогледен мрак. Мисля, че съм заспал. Имах нужда след всичко, което се беше случило. Не помнех нищо, докато слънцето не заблестя прекалено ярко в очите ми. Примижах и го закрих с ръка. Продължих да лежа с затворени очи. Утрините не са най-доброто ми време. А слънцето се беше издигнало над околните сгради, свежото пролетно слънце, което проникваше през пердетата на Линда Рандал и през затворените ми клепачи направо в мозъка. Израмжах нещо, и се обърнах на другата страна, към прохладния мрак под леглото на Линда, с гръб към топлото слънце. Не можах да заспя отново. Вместо това започнах да чувствам недоволство от себе си. Какво по дяволите правиш, Хари? Попитах се на глас. Лежа и чакам да умра, отговорих си раздразнено. По дяволите! Ставай от пода и се залавяй за работа, ми нареди по-умната част от мен. Не искам. Уморен съм. Остави ме на мира. Не си толкова уморен, що можеш сам да си говориш. Нито пък толкова уморен, че да не можеш да си спасиш задника от зверовете. Отвори си очите, си казах аз твърдо. Свих рамене, за да покажа, че не се подчинявам. Но въпреки това отворих очи. Слънчевите лъчи бяха превърнали апартамента на Линда Рандал в почти приветливо място, покрито с златиста пътина. Празно, наистина, но все пак стоплено от някои приятни спомени под леглото се търкаляше гимназиален годишник, от който стърчаха няколко снимки. Имаше и фотография на по-младата Линда Рандал, поставена в рамка. Беше усмихната и не личеше нищо от измъчената умора, която бях забелязал у нея. Тя стоеше в абитуриенския си туалет, заобиколена от приятна, 50-годишна двойка, вероятно родителите й. Изглеждаше щастлива. И точно там, на края на слънчевия лъч, който вече се отдръпваше с издигането на слънцето над околните сгради, лежеше малко червено пластмасово цилиндърче с сива капачка. Моето спасение. Грабнах го изпод леглото и целият се разтреперих. Разклатих котийката, вътре нещо тракаше. Вероятно филмова ролка. Отворих я и изсипах съдържанието и в шепата си. Ролката с филма беше защитена от светлина, значи имаше снимки, които не бяха проявени прибрах я обратно в котийката и бръкнах в джоба на шлифера. Извадих другата котийка, която бях намерил в двора на къщата на Виктор Селс край езерото. Двете напълно съвпадаха. Умът ми трескаво започна да разплита новата следа. Пред мен се отваряха съвършено нови възможности и някъде трябваше да се крие шансът да оцелея, да хвана убиеца и да спася всичко, което все още може да бъде спасено. Но нищо не беше ясно. Не беше ясно какво точно е станало, въпреки че вече притежавах нова следа, една възможна връзка между разследването на убийствата и отмененото от Моника Селс търсене на изчезналия и съпруг Виктор. Имах нова диря за проследяване, но нямах достатъчно време за това. Налагаше се да стана, да стъпя на краката си и да се размърдам и то бързо. Не е лесно да бъде повален един добър магиосник. Скочих, грабнах жезъла и се запътих към вратата. Последното, което ми трябваше, бе да ме хванат на место престъплението. Веднага щяха да ме тикнат в ареста и аз щях да съм мъртъв, преди да успея да стигна до освобождаване под гаранция. В мислите си вече препусках напред, опитвайки се да открия фотографа, който е бил при къщата на Виктор, да проявя новите снимки и да видя дали в тях се съдържа нещо, което има отношение към смъртта на Линда Рандал. Но в този миг чух някакъв звук, който ме накара да се закова на място. Повтори се отново, леко штракване. Някой беше превъртял ключ в бравата на вратата и тя се отвори. Глава 19. Нямах време нито да се хвърля под леглото, нито да се скрия в банята, пък и не обичам да нямам възможност за отстъпление. Затова се хвърлих напред и застанах зад отварящата се врата, като пазех пълна тишина. Мъжът, който влезе, беше слаб, Нисък имаше вид на крадец. Кафеникавата му коса беше прибрана отзад на опашка. Носеше тъмни памучни панталони и тъмно сако, а на рамото си бе преметнал чанта. Затвори вратата почти напълно и се огледа трескаво, но като повечето хора, които са прекалено нервни, за да мислят ясно, виждаше много по-малко, отколкото трябваше. Въпреки, че извърна главата си към мен, не попаднах в периферното му зрение и той не ме откри. Имаше вид на красавец, или поне така ми се стори, с ясно изразени черти на брадичката и скулите. Прекоси стаята и се закова на място, когато откри окървавените чершафи. Видях, че сви умруците си. Издаде някакъв странен, грачещ звук, хвърли се на земята до леглото и започна да опипва под него. След няколко секунди граченето се засили и той започна да ругае на глас опипа гладката повърхност на котийката от филма в джоба си. Мистериозният фотограф, който беше обикалял къщата на Виктор Селс, сега беше тук и търсеше филма. Усетих под лъжичката онова чувство, което изпитва човек, когато е наредил някакъв труден пъзел, особено удоволствие, примесено с малко гордост. Поставих тихо жезъла въгъла до вратата и извадих официалната си карта на полицейски консултант, на която личеше снимката ми – и я отворих така, че да се вижда ясно на фона на шлифера. Прикрих, доколкото можах, старата ми окаяна е тениска и се надявах, че той ще е твърде развълнуван и нервен, за да забележи, че съм обут санцук и колбойски бутуши. С ръце в джобовете побутнах леко с бутуша вратата, за да я затворя и в мига, в който тя штракна, казах: И така връщате се на местопрестъплението. Знаех си, че ще ви хвана само ако почакам малко. При други обстоятелства реакцията му щеше да ме накара да се превивам от смях. Той се сепна, удари си главата в ръба на леглото, извика дръпна се назад и се обърна да ме види. За малко щеше да скочи върху леглото от изненада. Промених си мнението за външния му вид. Устните му бяха прекалено стиснати, а очите твърде малки и разположени съвсем близо, което му придаваше напрегнат, хищнически вид напор. При свих очи и се приближих към него с бавни крачки. Не можахте да се стърпите, нали? Не, каза той. О, Боже, нищо не разбирате. Аз съм фотограф. Виждате ли? Бръкна в чантата си и извади фотоапарат. Правя снимки за вестниците. Затова съм тук, за да огледам по-добре. Стига, прекъснах глас. И двамата знаем, че не сте тук, за да правите снимки. А да потърсите ето това. Извадих котииката от джоба си, вдигнах я високо и му я показах. Бръщолевенето му спря и той се закова на място, вторачен в мен и в котийката. Облиза устни и се опита да каже нещо. Кой сте вие? Прекъснах го аз. Говорих строго и заповедно. Опитах се да си представя как би звучала Мърфи, все едно бях при нея в управлението и тя ми задаваше въпроси. Уайс, Дони Уайс, преглътна той и ме погледна. Загазил ли съм? присвих очи и се засмях подигравателно. Ще видим. Имате ли документ за самоличност? Да, разбира се. Покажете го, хвърлих му аз един поглед и добавих. Бавно. Той се опули и започна да рови подчертано бавно в задния си джоб. Извади с една ръка портфейл и го отвори на шофьорската книжка. Пристъпих напред, взех я и я разгледах. Името и снимката съвпадаха с това, което ми бе казал. Добре, господин Муайс. Започнах аз. В момента тече разследване. Ако вие ни сътрудничите, мисля, че... Видях, че се е втренчил в името върху картата ми и млъкнах. Той грабна обратно портфейла си и каза с обвинителен тон. Вие не сте полицай. Вдигнах арогантно глава. Добре. Може и да не съм. Но работя за полицията. И разполагам с вашия филм. Той изруга и започна да прибира фотоапарата в чантата, Очевидно с намерение да си тръгне. Не, нищо не притежавате. Няма нищо, което да ме свързва с това тук. Тръгвам си. Наблюдава го, докато се промъква край мен към вратата. Не бързайте толкова, господин Лайс. Ние с вас има за какво да си поговорим. Като, например, за изгубена филмова котийка под терасата на една къща край езерото Провиденс в сряда вечер. Той ме стрелна с поглед. Нямам какво да ви кажа, измърмори той който и да сте. Протегна ръка и се опита да отвори вратата. Вдигнах ръка към жезала въгъла и изсъсках с възможно най-драматичен глас – «Венто сервитас», след което рязко я насочих към вратата. Задвижен от прецизно контролирани въздушни течения, жезълът отскочи и тресна вратата под носа на Дони Уайс. Той се вкамени и се обърна към мен с разширени очи. Боже мой, вие сте един от тях. Моля ви, не ме убивайте възкликна той. Бога ми, снимките са у вас. Не знам нищо. Абсолютно нищо. С какво бих могъл да ви застраша? Опитваше се да говори спокойно, но гласът му трепереше. Забелязах, че поглежда по към плъзгащата се врата на балкона, като че ли се опитваше да прецени дали има шансове да се измъкне оттам, преди да го спра. Спокойно, господин Муайс, казах му аз. Нямам намерение да ви наранявам, преследвам човека, който е убил Линда. Помогнете ми. Кажете ми каквото знаете. А аз ще се погрижа за останалото. Той се изсмя горчиво и направи половин крачка към стъклената врата. И да ме убият за това, като Линда и останалите, за нищо на света. Не, господин Лайс. Кажете ми каквото знаете и аз ще спра тези убийства. Ще изправя убийца на Линда пред правосъдието. Опитвах се да говоря с успокоителен тон, дори да прикрия раздразнението, което ме обхващаше. Исках да го постресна, но не чак до такава степен, че да е готов да се хвърли през стъклената врата. Желая не по-малко от вас тези хора да бъдат спрени. Защо? – попита той. В очите му се четеше известно презрение. Каква ви беше тя? И вие ли спахте с нея? Поклатих глава. Не. Тя просто е поредната жертва, която можеше да е жива. Вие не сте полицай. Защо поемате този риск? Защо се изправяте срещу тези хора? Не видяхте ли какво направиха? Вдигнах рамене. А кой друг да се изправи срещу тях? Той не отговори нищо и аз повдигнах котийката с филма. Какво представляват тези снимки, господин Уайс? Какво толкова има на тях, че е трябвало Линда да бъде убита? Дони Уайс изтри дланите си в панталоните. Вързаната на опашка коса на тила му се разлюля, когато той завъртя глава и огледа стаята. Ще ви предложа сделка. Дайте ми филма и аз ще ви кажа каквото знам. Поклати глава. Това, което е запечатано тук, може да ми потрябва. Съдържанието на снимките е напълно безполезно, ако не знаете какво да търсите, възрази той. Изобщо не ви познавам. И не искам никакви неприятности. Единственото ми желание е да се измъкна от тук, жив и здрав. Погледнах го за миг. Ако се споразумея с него, губя филма и всичко, което е запечатано на него. Но ако не му го дам, а той казва истината, няма да имам никаква полза. Следата ме доведе до тук, до него. Ако не успея да разплета новата следа, съм мъртъв. Штракнах с пръсти и оставих жезла да падне на пода. След което му подхвърлих филма. Той го изпусна, наведе се да го вземе и ме изгледа внимателно. След като изляза от тук, каза той, смеквит. Нито съм ви чувал, нито съм ви виждал. Кимнах с глава. «Добре, хайде, казвайте сега». Дони преглътна, прекара ръка през косата си и нервно подръпна края на опашката. Познавам Линда от известно време. Правих снимки за ней на рекламна брошура. Снимам и други момичета. Повечето се опитват да публикуват снимките си в списания. «Списания за възрастни», попитах аз. «Не», прекъсна ме той нервно. «За деца». «Разбира се, че за възрастни». «Не са елитни списания». Но все пак могат да изкарат добри пари, дори ако не са достойни за Хю Хефнер звезда. Миналата сряда Линда дойде при мен. Каза, че ми предлага сделка. Аз ще й направя няколко снимки. А тя, тя ще бъде много мила с мен. Искаше да отида на едно място, да направя няколко снимки през прозорците и да се чупя. Щеше да си ги получи на другия ден. И аз така и направих. Но тя сега е мъртва. Звезда Хю Хефнер основател и собственик на Playboy. Бележка на преводача «Край езерото провидан сли?» попитах аз. Да. И какво видяхте там? Дони Уайс поклати глава и погледът му се плъзна по леглото край мен. Линда и още няколко души. Не ги познавам. Бяха си организирали някакво парти, с свещи и всичко останало. Бурята беше много силна, с много грамотевици и светкавици, така че не можах да чуя нищо притеснявах се някой да не ме види на фона на светкавиците, но допускам, че те бяха погълнати от нещо съвсем друго. Секс ли правеха? Казах аз. Не. Срязаме той. Играеха на канаста. Разбира се, че имаше секс. Истински, а не нагласените пози от екрана. В действителност не изглежда толкова красиво. Линда. Още няколко жени и трима мъже. Изтраках лентата и се разкарах. Аз се усмихнах, но той, изглежда, не схвана задната ми мисъл. Вече рядко може да се види истински разврат. Можете ли да опишете някой от тези хора? Той поклати глава. Не ги огледах. Пък и не можех особено да ги различа, ако разбирате какво имам предвид. Малко ми се повдигна. Имате ли представа защо Линда е поискала тези снимки? Той ме погледна озадачено, след което се изкиска, като че ли бях пълен глупак. Боже мили! За какво си мислите, че някой се нуждае от подобни снимки? Искала е да изнудва някого. Нейната репутация нямаше да пострада кой знае колко, ако я видят на снимка в вихара на някой оргия. Но за някой от хората, участвали в нея, това едва ли би било без значение. Що за аматьорско ченгесте? Пренебрегнах въпроса му. Какво ще правите с филма Дони? Той повдигна рамене. Вероятно ще го изхвърля. Видях, че очите му шарят и знаех много добре, че лъже. Ще запази филма, ще разбере кои са на снимките и ако реши, че е възможно, ще се опита да извлече някаква полза за себе си. Беше точно такъв тип, а аз се доверявах на инстинкта си. Може ли? Казах аз и штракнах с пръсти. Фуего! Звезда! Звезда Фуего! Възпламенително заклинание на Хари Дрезден. Бележка на преводача, сивата капачка на котиката изхвърча от пламъка, който избухна под нея, и Дони Уайс изпищя и я е изпусна, дърпайки рязко ръката си. Червената котийка на свой ред също избухна в пламъци, докато се приземяваше на пода, където се превърна в димяща купчинка. Той ме зяпаше с отворена уста. Дано не разбера, че ме лъжете, Дони, казах аз. Той побеля като платно, увери ме, че не лъже, след което се обърна и изхвърча от апартамента, късайки парчета полицейска лента по пътя си. Дори не затвори вратата след себе си. Оставих го. Повярвах му. Не беше достатъчно умен, за да импровизира подобна история, а освен това здравата го бях разтърсил. Изпитах яростен прилив на триумф, на гняв и на желание да пипна тази личност, която и да бе тя, и да я поваля в буклука, защото впрягаше суровите сили на живота и съзиданието, и ги превръщаше в средства за разрушение. Който и да беше убиването чрез магия и постепенното деградиране на хората посредством трето око, бяха достатъчни причини да искам да го хвана. Сега, когато имах върху какво да мисля, мозъкът ми се включи на пълни обороти и се опитвах да открия други развръзки за утре сутринта, извън тази да бъда убит по най-различни отвратителни начини. Линда Рандал беше планирала да изнудва някого. Допуснах за миг, че това може да е бил Виктор Селс или някой друг участник в партито в неговата къща. Но защо? Не притежавах вече снимки, а само информацията, която бях изтръгнал от Дони Уайс. Не можех повече да се мутая. Налагаше се да проследя следата, която той ми беше посочил, ако исках да стигна до края и да открия кой е убил Линда. Как бях успял само за няколко дни да се забъркам в подобна каша? И как се беше случило така, че водейки едно съвсем друго разследване, бях налетял случайно на сложен и опасен заговор, обикаляйки около къщата край езерото Провиданс? Отговорът беше прост това не беше случайност. Всичко е било обмислено и аз съм бил насочен на там. Някой умишлено ме беше накарал да отида при къщата край езерото, да се забъркам там и да открия какво става. Някой, който ужасно се притеснява от магиосници, дори не си казва името и преднамерено се опитва да ме убеди в своето невежество, който припряно избяга след края на срещата ни и беше готов да хвърли на вятъра 500 долара. Само да ми затвори после телефона. Някой, който ме изкара на сцената и така ме превърна в мишена на най-различни враждебни действия. Това беше ключът. Грабнах жезала и пръчката и излязох през вратата. Време беше да си поговоря с Моника Селс.